Слава да бъде на името Ти, свят и Боже, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух, поклон на святото Ти име, събрани сме, Отче, святи и правени, в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Молиме Те, погледни на нас през жертвата на Исус, през кръвта на Исус, помилвай ни, Господи, Пороси ни с Неговата кръв и очисти ни от всяка неправда, от всеки грях, от всяко беззаконие, които съгрешихме с думи, мисли и дела, волно и неволно. Помилвай и благослови нашите роднини и близки. Особено Те молиме за уния наши брати и сестри, които са в утеснение, преследвани, измъчвани от зли сили, от дявола и неговите паднали ангели, от Антихристи, от лъжехристи, молиме Те, изпрати им двойна и тройна благодат и укрепи ги във вярата. Молиме Те за Твоето присъствие на това събрание, Исусе Христе, Сине Божий, както си ни обещал, че където двама и трима събрани в Твоето име и Ти ще бъдеш там. Ние се събрахме в Твоето свято име. Бъди между нас с Твоя Дух, ръководи ни, пази ни, изобличавай ни, поправяй ни. Господи, смили се за нас, разреши проблемите и материални, и духовни на всеки един от нас. Молиме Те, Господи, за сестра Цецка и Цария съвършено. Молиме Те, Господи, за сестра Галина, разреши проблема с това бебенце. Моля Те, това детенце го настрои да търси майка си, защото това така си наредил на всички живи същества. Молиме Те сега, Господи, за Йорданка, която е оперирана от тумор в главата. И Цария съвършено и дай съвършено здраве. Смири се за Николина, Господи, която се е оперирана и щитовидната жлеза. И сега много трудно говори гласните струни. Регенерирай гласните струни, за да може да си говори спокойно. Молиме Те също за Ганка и щитовидната жлеза. Молиме Те за сестра Елия, също има проблеми с щитовидната жлеза. Молиме Те за сестра Йоана и щитовидната жлеза. Моля Те и за бизнеса, работа за сестра Йоана. Ти директно да се намесиш в тая работа. Молиме Те за сестра Вангелия. Господи, има много болезни херписи по тялото, безсъние, депресия и остеопороза. Молиме Те за Ицко. Доведи го до спасително покаяние, освободи го от алкохолната зависимост. Същото Те молиме и за Александър. Молиме Те за сестра Иванка. Нормализирай кръвното и цари сърцето й. Молиме Те, смили се за флеболите и за тромбофлебите й. Милост за Александър. Има проблеми с теглото, много бързо напълнява, смили се, нормализирай обмяната на веществата. Същото и за дъщерята на Иванка. След нежелан аборт, Господи, сега не може да забремене, ние Те молиме да ѝ цериш и да ѝ подариш детенце. Молиме Те, сестра Мария, и цери разширените вени, и цери сърцето и премахни болките в очите. Господи, благослови брат Младен, и цери и премахни болките в главата, в врата, в гръбнака. Също има и той проблеми с синовете си. Вразуми ги тия синове, Светослав и Мартин, да се покаят и да дойдат до спасително покаяние. Молиме Те за сестра Ани, която е катастрофирала и при удар в главата. Сега има страхотно главоболие, което от нищо не се повлиява. Ние Те молиме, тая сестра Ана, Ти да я докоснеш и да премахнеш това главоболие. Молиме Те за това семейство, Господи, където майката на момичето
и донесла тук една дреха, за която ние ще се молиме. Благослови я, помилва я, тя подозира магьосничество, защото е намирала яйца, чупени на вратите им. Всички тия клетви, заклинания, прокови, които са изговорили магьосниците, да бъдат нищожни, да бъдат сринати и унищожени в името на Исус и да се възстанови правдата, защото ти си справедливия съдя и ние те молим ти да извършиш благословението върху този дом, да спасиш дъщеря и нея самата, да ги помилваш. Благослови ни по-отделно за брат Васил, молиме те за Антонет в Германия, мир и здраве му дай, брат Христо и неговата градина я опази от градушка, брат Тодор, дъщеря му, близки, роднини, брат Иво, който гонава между нас и всички други наши брати и сестри, които са ни помолили да се молиме, сестра Розалия, сестра Имела. Господи, помилвай ги, благослови ги, опази ги от всякаква атака на противника. Дай им съвършено здраве и съвършен мир. Спаси домовете им, спаси душите им и цари телата им. Молиме те за психично болните. Господи, Кристина на Розалия, Кристина на Теменушка, Емилия, Господи, смили се за тях. Молиме те за Владимир, развържи го, освободи го. Мило за Александър, освободи го от алкохола. Мило си за нашия брат Александър от Горна Оряховица и цари го от диабета. Мило за Мариус, укрепи здравето му и нормализирай равновесието му да може да се движи и да ходи. Господи, помилвай ни сега, остани с нас, бъди между нас, благослови ни, помилвай ни, ръководи ни, Душе Святи, слава да бъде името ти. Молиме те за Симеон, за Първолета, за Димитър, Господи, благослови ги, помилвай ги, живи и здрави да бъдат всички до един, слава да бъде на името ти. И когато всички благословиш, помилвай и мене грешника. Благослови нашето събрание. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Казвай. Йорданка. Да с нея започна с Йорданка, май нещо трудно. Йорданка, да. За момент виждам един черен пистолет. Да, какво викаш? Черен пистолет виждам. Ето как пистолет. Пистолет. А, трябва да ги предупредим. Оперирано от това. Възможно тя е учителка, но мъжа и може да има пистолет. Искам да ви кажа, имаше един случай на Дупница. Няма много проблеми било семейство. Ние се молим, молим, няма резултат. И по едно време аз виждам един пистолет и казвам на сестра, виждам един пистолет. О, никога не е имало пистолет в нашия дом. И мина известно време, може би един-два месеца. И по това време обажда си тя по телефона и казва, брат Петър, намерих пистолет. Убит, гресиран в една батенка и под гранитен мазет. Вземах пистолета, хвърли го в един вир там в Струма, и настана мир в семейството. Един пистолет. С това пистолет може да е проливана кръв. А може и бъдеще дявол да го употреби, а нито и да се изтрепят. И затова дявола създава бъркотина в дома да се кара, вика настана мир. И сега тук Йорданка е оперирана от тумор в главата. Ние бехме вчера в Димитровград. Миналата година, по това време сме минали по край Димитровград, ние бехме при Руса, вие не знаете Руса, нали? Карманката. В Карман, на год. И там ходихме в едно село, молихме се много хора и ни помолиха да минеме през Димитровград, защото една жена, болна от рак, на белия дроб, умира. И ние минахме от там, край тая жена, тя е изповедна греховете по верния договор
Ние се поговорихме и си отидохме. И след като си отидохме, тази жена е оздравяла веднага. Вчера ми казаха, че са и направили 5 пъти са я гледали на скенер, защото лекарите не вярват. Лекарите казват къде отиде рака, нема го. Нема го, рака на белия дроб и чезло. Един път, втори, 5 пъти я гледат на рейтинг. И ни поканиха да отидем и да се чуем, да се видим и нейните родини, близки, ето това са всички нейни близки родини, от този случай, нали, ето, понеже казвам. Изцелението няма значение. Важно е спасение на душата. Ама при едно и такова изцеление, всичките роднини, близки, майка и ликува, посрещнаха ни с такава радост и посрещнаха на вратите на там, в една къща, ние пристигаме и всички там на вратите. Чакат. Айде, заповядайте. И така се молихме за тия хора, те са вече, като виждат резултата, вярата им за усилът. Правили чудото вяра. Еми, прави, но ние, които имат такива сърца. Но това, което искам да ви кажа е, техното отношение към нас. Исус казва, който вас приема, мене приема. Който вас не приема, мене не приема. И затова резултат е такъв при някои, защото те не ни приемат. А, кои са тия? Кои са тия? Ще се гнива, тук се молим, ние имаме такива помазаници, обаче не се получава. Тия хорица са приехани с радост, приехани с вяра и резултата е на лице. Това е тук резултат. Майката ли хубава, така се ли хубава. 5 пъти са и прави. Неверна доктор ви не е възможно. Как? Къде отиде рамото? Няма. Така. Но, възможно е тази Йорданка, тя учителка, нали, правиме си операция от тумор в главата, сега е добре, стабилна е, но може да има нещо там, в дома и. Нали, тя го ката. Викам, трябва да сключиш мирен договор с Небесното царство. Като ти си била учителка, ти си, колко да не си искала, казала си на децата, че сме произвезвали от моя мъж. Не, не, не съм говорил, а бе, дай не го говори. Трябва сега да сключиш мирен договор с Небесното царство. Ама трябва ли да подписвам договора? Викам, няма ли. Хората не я представят. Довидяха мирния договор. Иконката е, ние на икони не вярваме. А другите, точно това е аз тази икона, тя носа на Михаил в чантата. Тук и ни показват. Една така, една така. Сестро, ние вярваме в живия Бог. Чакайте ми, но той не е на иконата, той е мъртъв. Той е тук на мирния договор. Мъртъв ли? Мъжив. Какво не вярва? И това е, разбирате ли. Но това, което брат Христо и жена, че да дръжката стоиш, което видяхме масово хората в евангелските църкви, са ги излагали, че Яков пел се с Симон на Юда, ги е родила майката ли. Излагали са. И те ни питат. Ама брат Петър, възможно е. Ма това е лъжа, бе, това има Слово Божие. Защо ги слушат? А други пък, като ги питат такива фалшиви пасти, ето това няма значение, бе, какво ме питат? Няма ли значение? Има значение. И много хора влизат под проклятие. Точно по този повод, нали? За братята на Исус Христос. Но по принцип, нали, хора, които 50 години ходят в евангелската църква, много духовни, много знаят, и е такива неща, като стана дума, те не са наясно. Не са наясно, защото четат им от писанието, говорят проповеди, гърмат. И когато станат такива въпроси, които, нали, провокационни и ги пускат антихристите, те не са наясно. Не се обучат, не знаят. Казвай, брат, писва на тази. Не мога да разбера за сестра ли беше, брат, разширени вени. От вени? Разширени вени. Разширени вени. Миничката сега показа си. Така ми не казваше. Това беше бърко. Мисля, че
беше? Тромбов е би, да, Иван. Иванка ли се казва? Краката и тези такива, но аз съм свидетел на една такава сестра. На времето ние събирам глава. Се помолихме да не такива и бека по същия начин бен. Като въжето тук по краката и на бутси, на такива, молихме се, аз не вервах, че Господ ще и се. И тази идея на последващата събота и си показах ръката. Чисто. Всичко се оправи. За Бога какво е? Един рак на белия дроб е изчезнал, та една вена не може да оправи, но тя е вярвала. Зависи от хората, от тия, за които се молим. Нали? Значи, виждам един кран за чешма, брата, от тия старите месинговите кранове, но не можах да видя да тече вода от него. Чешма! От тия старите чешма, обаче не видя. Да, чешма и само крана ми. Само крана виждам, обаче от чучурката му не можах да видя вода. Дали тече вода? По-скоро не тече. Еми, трябва да се отвори крана. И още едно нещо имам за... А, где са? Сестра Ана. Това запомних името, но какъв беше проблема? Катастрофа. Да. Тие дето играят в хокей, има ли тикия тояги, се нарича стик? Да. Ели такъв стик, виждам подправна една такава стена светла. Подпред. Да, стик. Стик за хокей. Даже чувам. Стик за хокей. С него се удря шайбата. За какво означава, не знам. Еми, ще го кажем, тя знае. Тя си знае, може да игра на хокей. И може да игра с хокея, да е ударила злобно някоя състезателка и тя си удържава. Не знам, брат Петре, Господи ми прости, значи ти се молиш, Господи, давай небесната визия, видение, откровение. А обаче аз се помоля, Господи, като даваш, разкривай ни за това, което го дадат, какво означава и помогни тази информация да използваме по един правилен начин. Защото той по чуден начин му дава най-неочаквани неща, обаче ние некои път умуваме да знаем. Кара ми да разсъждаваме. Да разсъждаваме. Учени да разсъждаваме. И некои път аз се чудя, нито съм го чул обяснението, нищо, ето то стик и аз не знам какво значи. И равновесие некой губел. Губел равновесие. Да, не разбрах мъж ли е, жена ли е. Нали има едни гумени грейки, се пълни с топла вода, да си сложиш някъде. Ето такова нещо виждам. Гумена грейка за затопляне. Oh.
каза, приближете се към мене и аз ще се приближа към вас. За да станем по-близко до Бога, трябва ние да се приближим, Той е готов да се приближи. Кажете друга песен. 369 е много близко. Да? 369 на същата страница. Не, да. Не са видели те случаи, не е същия. 369. Не са видели те случаи, не е образ мой, за да не се покриваш те съвсем, а следа мой. Не са видели те случаи, Иисус е образ твой, за веса те покриваше, съвсем отгледа мой. За веса ми не чувам глад, но често се срещне. Най-драго ми е мястото, где то съм тай блажен. Най-драго ми е мястото, где то съм тай блажен. Yeah.
Meni putevo drugo. 69. Gledaš? 469. 46, ali kujte, da. Od vas korkam li kone? Strah. Samo će, vište ko piše tuka. Stanete. Мина ли е път, помните ли? Избехме и накрая ми бих антитан. Добре, какво бяха? Станете, а станахме ли? Не сме сме станали. Хайде да станете. Станете сега, възкликнете, умити в кръвта на Христа и нова ви песен запейте, как Бог опрости ви греха. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Запейте, как той на земята дойде, за да ни оправдай. Плати за страха си цената на вечно блаженство в рай. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Сила той дава в боя от греха ни крепи. Нас чудно с любов окружава и води ни с Духа свети. Ликуйте, станете, славете Христа. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Запейте за всички свети за скръпта си, о слава на Спаса Христа. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Продължаваме от 22 глава, втората част от Евангелието според Светия Евангелист Лука. И рече Господ: Симоне, Симоне, ето сатаната поиска да ви сее като пшеница, но аз се молих за тебе да не оскъдне, оскъдее вярата ти, и ти някога, когато се обърнеш, утвърди братите си. Той му отговори: Господи, готов съм да отида с теб и в тъмница, и на смърт. Но той рече: казвам ти, Петре, не ще пропее днес петел преди ти три пъти да се отречеш, че ме познаваш. И рече им: когато ви пратих без кесия, без торба и без обуща,
останахте ли лишени от нещо? Те отговориха от нищо. Тогава им рече, но сега, който има кесия, нека я вземе, тъй също и торба, а който няма, нека продаде дрехата си и да си купи нож. Защото казвам ви, върху мене трябва да се изпълни и това писано. И към беззаконници бе причислен, понеже това, що се отнася до мене, се привършва. Те рекоха, Господи, ето тук има два ножа, той им отговори. Достатъчно са. И като излезе, тръгна, както обикновено, за Елеонската планина. След него тръгнаха и учениците му и като дойде на мястото, рече им, молете се да не паднете в изкушение. И той се отдели от тях на един, хвърля и камък, па преклони колене и се молеше, като казваше, Отче, да щеше да отклониш от мене тая чаша, но нека бъде не моята воля, а твоята. И яви му се ангел от небето и го подкрепеше. И понеже се намираше във вътрешна борба, молеше се по-усърдно, а потамо беше като кървави капки, падащи на земята. Като стана от молитва, дойде при учениците и ги намери заспали от тъга. И рече им, защо спите, станете и се молете, за да не паднете в изкушение. Докле още говореше той, ето, тълпа, пред нея вървеше един от 12-те, наричан Юда, който се приближи до Исуса, за да го целуне, понеже такъв знак им бе дал. Когото целуна, той е. А Исус му рече, Юдо, с целуване ли предаваш сина човечески? Тие, които бяха с него, като видяха какво ще стане, рекоха му, Господи, да ударим ни с нож. Един от тях удари слугата на първосвещеник и му отряза дясното ухо. Отговори Исус и рече, оставете, спрете се. И като се доправя до ухото му и цели го. А на първосвещениците и началници на храма и на стареите, които бяха надошли против него, Исус рече, като на разбойник сте излезли с ножове и колове, за да ме хванете. Всеки ден бивах с вас в храма и не дигнахте ръка срещу мене, но сега е ваше времето и властта на мрака. Като го хванаха, поведоха го и заведоха го в дома на първосвещеника Петър, следваше отдалеч. Когато накладоха огън пред двора и седнаха заедно, седеше и Петър между тях. Една слугина, като го видя седнал срещу светлината, взря се в него и рече, и той беше с него. Но той се отрече от него, като каза, жено, не го познал. След малко друг, един като го видя, рече, и ти си от тях, но Петър отвърна, човече не съм. А като се мина около час време, друг някой взе да твърди, като казваше, наистина и той от него беше, защото е галилеец. Но Петър рече, човече не знае какво говориш. И веднъж, докле още говореше, той петел пропя, петелът пропя. Тогава Господ, като се обърна, погледна Петъра и Петър си спомни думите на Господа, както му бе казал преди още, петел да пропе, ти три пъти ще се отречеш от мене. И като излезе вън, горко плака. Човеците, които държаха Исуса, ругаха го и го биеха, и като го забулиха, удряха го по лицето и го питаха, проречи който удари. И много други хули казваха против него. А щом се съмна, събраха се стареите, народни първосвещениците и книжниците и го въведоха в Синедриона си.
и казваха, ако си ти Христ, то скажи ни. Той им отговори, ако ви кажа, няма да повярвате. Ако пък ви попитам, няма да ми отговорите, нито да ме пуснете. От сега Син човечески ще седне отдясно на Божията слава. И всички рекоха, и тъй, ти ли си Син Божий? Той им отговори, вие казвате, че съм аз. И те рекоха, какво свидетелство ни трябва още? Ние сами чухме от устата му. Амин. Да можем се. Какво стана с апостол Петър? Сменя апостол. Бързи апостол, който не се оплаши да отреже ухото на малък. На когато на първосвещеник, като видя толкова много народ, че беше тръгнал с сопи, с ножове да хванат Исус. Изпълни се едно предсказание на Исус, че апостол Петър три пъти ще се отрече, докато петела пропе. Ония, които са ходили в Йерусалим, знаят, че там юго, там западната част има едно место, където на картата пише, където петелът е пропял. Отричането на апостол Петър. Защо стана така? Защото Господ искате да научи апостолите, а и нас ни учи да не разчитаме на плата. Защото плата е немощна. Духът е бодър. Плаща е немощна. Да не разчитаме на човеци. Да не разчитаме, защото попадаме под проклятие. Който се надява на човешка мисъл, проклет. Проклет, който се надява, че той има големи мускули или он е много силен, а всеки да се надява на Господа. И когато се надяваме на Господа, тогава той идва при нас и ни помага. Когато ние казваме, добре, аз ще го направя, Бог те остава да го направиш. И като не направиш нищо, тогава викаш, Господи, помогни и тогава ти помага и ти го правиш както трябва. Затова трябва по-често да уповаваме на Него. Аз съм се, нали, питали сме се така, приятели, чухме наши брат Иван от Герман, пита Иван Зарев, ако почна да те мъчаш заради Христа, готов ли си да умреш за Исус? И той говори, ако ме изправят до стената, вярвам, че ще устоя, да ме разстрелят. Но ако почна да ме мъчат, не знам дали ще устоя. И говори истината. И е така. Не може ние да кажа, а ние ще устоиме, каквото и да правя. Защото има един пастир, който аз ще устоя, каквото и да става с мене. И са го арестували и са го закарали в Кремиковци над пещата и са казали, ти проповядваш, че там трима младежи са ги фърлили в пеща и между тях имало още един и, нали, ще устоиш ли, дали ще издържиш, да те фърлим нови пеща. И той се е разколебал и Господи, има ли те, не има ли? И те са казали, достатъчно. Значи, има ли те, не има ли? Значи, ти не вярваш, има ли те, не има ли? Така че, велики работи да не говорим като апостол, да не се перчим. Защото на Господ това е отвратително, човек да се... Аз съм, еди, кой си? Аз съм. Ние сме. Ние пересятите, ние баптистите, ние православни, ние католици. Кво ние? Е, това сме, като апостол Петър. Това сме. Защото ако се отдръпне Святия Дух от нас, плата започва да трепере. Не знам, брат Панчо, може го помни, брат Златан. Брат Златан е бил много смел. На фронта е бил в разузнавач. И е получил задача
от командването да отиде и да хване език. Т.е. да хване некои германец и да го докара. Имали няколко души войници заедно с него. Мрачна, тъмна, непрогледна нощ. И ние отиваме и знаем, че германците ходят при едно кладенче да си наливат вода. И заобикараме, тръгваме към кладенчето. Обаче те ни надушиха и като ни осветиха с прожектори, стана като ден. И като запердашиха по нас картечниците и аз вика се скрих в една вада и се натисна главата и се скрих. И куршумите на картечницата удраха по каската ми. Отгоре само. Дрън, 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 дрън. И краката ми, и ръцете ми, всичко се разтрепера. И разбрах какво представлява плътта. А бех много смел. И тогава се помолих. Света Богородице, ако ме изведеш от това, аз жив и здрав, цял живот ще ти давам курбан и ще прославам името. Биха, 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 избиха всички останали, по мен няма дръскотина. Угасиха прожекторите и аз се прибрах. Разлатане даде ли курбана? Ние не може да даваме курбани. Курбани е стария завет. Абе, не може да да. Ти си обещал, ей човек. Ти си обещал. Какъв курбан можеш да направиш? Да поканиш гости, да дойдеш в църквата и това нещо да го разкажеш. Да го разкажеш в ангелската църква. Защото те казва, не може Мария да му помогне. Да. Али Мария не може да му помогне. Тя не е ходата. Ама Мария, Бог, чрез Мария го е чул и го опазил, защото той търси Бога. Света Богородица, ако ми изда, това е негово свидетел. Събери хората и дай. Не, ние не се занимаваме с курбани. Брат Петър от Марчаево седи под едно дърво по време на фронта, на войната. И чува, Петре, ставай и бягай. Той става и бяга и вика на другите, бягайте. Другите се смеят. Абе, той повърха ли се? И след малко, бам, един снаряд, точно това е всички на парчета. Петър жив. И брат Петър от Марчаево, това е на 2 май. Всяка година събира се лото, прави една дълга трапеза и казва, обещал съм, докато съм жив, на 2 май ще събирам се лото и ще казва, това стана с мен. Господ ме предупри и затова съм жив. Ето това е курбан. Обречено курбан. Обречено на Бога. А не курбан да правиш, както нали мюсулманите и Стария Завет за прошка на греховете, курбан за, нали, да заклониш агънце или нещо из кръвта му да се несе. Не е това. А това е курбан, значи обречено. Обречено. Да, оброк. И така Господ върши такива чудеса, но ние трябва да бъдем благодарни. Да бъдем благодарни, когато извършим нещо такова, когато ни върне от смърт. Защото аз съм свидетел и казвам, че много хора, след като бъдат върнати от смърт в живот, затрайват си, не казват, мълчат и минават 10 години, 15, 5 години и болестите се връщат. А те не намират време през тия 10 години да отидат в църквата и да кажат, бех болен от рак и Господ ме изцери. Бех болен от тумор в главата, тумор е изчезна. Една сестра имаше от Ямбол, Пенка. Бог е изцерил от тумор в главата. За един миг тумор е изчезна. На другия ден, 9 март, 79-та година. 9 март 79-та година. И предстои операция. Ние се молиме. На 8 март вечерта в 10 часа. Тя вижда от главата излиза една змия, толкова такава като ръката, дебела. Един ангел се спуска, хваща змията, тя се клати, така клати и умира. На другия ден отива на операция, помна като сега. Едно шишенце ви показаха, струва 8 долара от светител, ще й бият от светител и да гледат там на скенера. Бият и от светител, гледат на скенера и казват, скенера е развален.
гледат документите и гледат. Нещо не отчита. Колеги, от военната болница. Имаме една пациентка тук за операция, но нашия скенер е разбавен. Може да докараме. И тя казва, качихаме на линейка, топа в военната болница, на седмия етаж ме качиха и там скенера разбавен. Нема борак, изчезна. Изчезнал за една нощ. Как? Не знам. Божия работа. Не знам как изчезна. И тази жена идваше, тя беше от Ямбол, от време на време. Идва на Вачо Киро и казва, имах тумор в главата, Господ ме изцели и слава на Бога. И си седа. И си седа. Толкова е страшно. Толкова е страшно, когато Господ е извършил чудо в живота ни, да станем и да го кажем. Да станем и да го кажем. И така, не само, тя обикаляше цяла България. Исус изцели 10 прокажени. Един се върна. И то... Самарян. Не се ли намери още некои да дойде да благодари на Бог? Не се ли намери? Не се намери. И царени и да ги нема. И си отиват. Исус ги пита, когато ви пратих, останахте ли от нещо лишени? Не! Сега ви казвам, вземете си турба, вземете си дреха, а купете си и нож. Защо? Защото казвам ви, че трябва да се изпълни и това писание. Към беззаконици бе причислен. И това писание се изпълни. Той беше причислен към беззаконици. Тук има два ножа, доста са и след това той отиде да се помоли. Това е тая за молитва, ходатайствена, в която Господ измоли пред Бог Отца нашето спасение, нашите грехове, нашите беззакония да бъдат опростени. И те още там Гецимания започнаха да се опрощават. Като под там оставаше на капки кръв, която кръв падаше на земята за прошка на греховете ни. Знаете, че когато Адам и Ева съгрешиха, Бог трябваше да им прости тия грехове, макар че смъртта си дойде, те се отвори вратата за смъртта и трябваше да пролее кръв, уби. Животно, кръвта му се проля на земята, взема кожата на това животно и ги им направи дрехи и ги облече. Това е кръвен завет, който продължава през цялата Библия. Той кръвен завет върви и при Моисей, и при Авраам. Винаги има нещо, което трябва някой да умре вместо мен. Аз заслужавам смърт. Не смърт на тялото. Смърт на душата. Смърт на тялото сме обречени, когато Адам и Ева нарушиха заповедта. Обречени сме всички човеци на тление. Има двама, които не са умряли. Енох и Илия. Не са минали пред смъртта. Всичко останало е минало. Пророци, Моисей и така нататък. Но те са със специална задача. Те трябва да се върнат и да умрат също. Да умрат в Ерусалим. Когато се възцари антихрист и те ще го изобличат, че е фалшив, че е лъжлив учител и пророк и той ще нареди да ги убият и те ще стоят три дена и човеците ще се зарадват. Тук виждаме, че Исус където и да говори, той ние не го говориме това нещо. Между нас не се говори, но мюсюлманите постоянно говорят за пророчествата на Исус, че е велик пророк. Те говорят, че Той е велик пророк. Е това, тук ще кажат, веднага ще кажат, Исус каза едно пророчество, че апостол Петър ще се откаже три пъти. И то се изпълни. И трябва да говорим истината. Много съжалявам, че трябва да кажа тази истина. Аз си спомням на времето,
на един рожден ден на Ленин в православния вестник, църковен вестник, негово светейшество, патриарха на България, Кирил, излезе със съботна статия, в която пише: Ленин е най-великият пророк за всички времена от историята на човечеството. Ленин е най-великият пророк. И аз питам сега, Ленин предвиди ли разтурането на Съветския съюз? Записа ли го, че Съветския съюз ще се разпадне? Не го е записал. Значи какъв пророк? Никакъв пророк. Никакъв пророк. Това е истината. И сега ми се съм, нема да говориш, той е патриарх на България. Какъв ще да е бил? Може да е бил цар на България. Когато говори нещо, което не е истина, ние трябва да го кажем. Защото ако го кажем, ако не го кажем и го мълчим, ние ставаме съучастник. Така казва Кирил, свети Кирил Александрийски. Ако някой види, че патриарха изопачава писанието и мълчи, той става негов съучастник и ще бъде съден като съучастник. А целият български народ мълчи. Защо мълчи този народ? И е станал съучастник. И става съучастник. Това е истината. И като кажем истината, какво казва Исус? Свободност. Казваш истината и си свободен. Не те интересува. Изпълни ли се това пророчество за Петър? Изпълни се. Изпълни се. Защо? Защото Исус знае какво ще стане. Той знае всичко какво има да стане. Той знае, че ще бъде причислен към разбойници. И затова им казва, трябва това писание и то да се изпълни. То да се изпълни. И враговете на църквата пишат и казват, ще прочетете такива, нали, писания. Исус умишлено е правил така да се изпълняват нещата, че пророчествата в него да се изпълнат. И ето, тук ще го вземат, това ще кажа, вземете нощ, защото трябва да бъда причислен към разбойници. Нали, той го е направил. Обаче има един, мисля, че беше от Канада, един пастир, той казва, представете си сега, че понеже тия противници казват всичко, Исус е нагласил така, че да се изпълнява пророчество. Представете си, че Исус е в утробата на майка си и казва, майко, бързай, трябва да се рода в Витлем. Бързо отивай в Витлем, че трябва там да се рода. Исус така ли е казал, така ли го е предвидел? Всичко това е предвидено, защото Господ го е наредил така. И то се изпълнява в неговия живот и ние сме сигурни, абсолютно сигурни, знаем, че всичките писания в него се изпълниха. Това, което той говореше, се изпълни. И така, когато беше отче, той знаеше какво идва, какво ще стане на кръста. Ако е възможно да ме отмине тая чаша, но не моята, твоята воля да бъде. Твоята воля да бъде. Правим ли го и ние? Или казваме, Господи, ама да бъде волята ти, но много често искаме да бъде не неговата, а нашата воля. И яви му се ангел от небето и го подкрепяше. Това нещо ние го четем и казвам, яви му се ангел от небето и го подкрепяше. Но ние не знаем какво представлява това. Господ допусна. 76-та година бех отровен, прострелян в църквата 50-та, когато бех на колене. И умрях. И се намерих на стъкленото небе. И оттам Господ ме върна обратно на леглото и каза, дишай! И аз поех въздух и се събудих. И се събудих. И сега хората, които знаят, че са ме отрепали и знаят няколко души, че трябва да съм мъртъв, нали, казвал съм го тук и пред вас, ме срещат по трамваите и като ме видят, а? И скачат от трава и бегат да ги няма. Мислят, че виждат духа ми. Един, двама, трима. Други пак дойдеха
брат и сестра казват, тук ли е живял Петър Велев? Да, тук е живял. Какво обичате? Ами ние сме неговите, вика, наследници. Ау, така ли? Вие сте наследници на Петър? Да. Еми аз съм Петър Велев. И те надолу по столите, да ги нема. Да ги нема. Наследниците, убийците. Те са им казали, убивате го и му взимате апартамента. И му взимате апартамента. И затова аз знам, не е толкова страшна смъртта. Това, което аз живях, нещо ти се пригади, се едно ще повърнеш тук. Ала! И си във въздух. Е това е. Това е. А хората, ей, ама, страшното е тогава. А това е, а, и около тебе един куп дявол. И казва, айде с нас. Това е страшно. Тогава е страшно. Това е страшното. И когато бех, исках това да ви кажа, че когато бех отровен, нали, когато се върнах от небето, аз бех болен. Отровата си беше в мене. Приеха ме в първа работническа болница, отравяне с тежки метали, изследваха, аз имах сън, виж, отрова. Метали, не метали. Комбинирано отрова от метали и не метали. И ми правиха там, как се казва, такива вливания на гликоза или какво беше, да ме закрепят. Да ме закрепят. Но не ме изцелиха. Аз си бех болен, едва им ходи. И само един лекар, психиатър, каза, аз няма да разпиша тая епикриза. Аз няма да разпиша тая епикриза, защото ме накараха миналия месец да е една такава епикриза като теб. Значи има много хора, които така си заминали от този свят. Такава, сега четем е някакъв, не знам дали разбрахте, в Германия един, отклонявам се малко, санитар. Де инжекция на болните с отрова и вика лекарите, бързо припада човека. И те правят всичко възможно лекарите, обаче то отрова не умира. И накрая са го хванали. Масово, как се казва тая евтаназия. Защо го е правил? Ето ги, в Белгия също. Ето това са правили и в България. И всичко е скрито. Но нищо не може да се скрие, хора. Ще дойде време, когато всичко ще се отвори и ще се видят всичките дела на нечестивите. Всичките дела. Ще се видят делата им. И така, прибирам се аз. Едва върва по улиците, на пет крачки спирам, почивам, тук на гарата вземах, тогава имаше 213, спираше пред нас, прибрах се едва и оттам отивам в поликлиниката, не съм закусил, но си спомням като слизах по стълбите там в първа Евангелие, първа работническа болница, имаше един толкова голем плакат с големи букви, на който пише. За нас най-важно е здравето и трудоспособността на населението. Георги Димитров. Значи, слизам по стълбите, викам, как да ти вярвам, Георги, като думите ви са пълна противоположност на делата. Как да ти вярвам? Слизам, отивам право в поликлиниката и не им казвам, че излизам от това. Не се чувствам добре, не съм закусил, може ли да ми вземат ми кръвдорина, взимат ми кръвдорина. Дърпа кръвта, тя се сирва в... Те си чудат там. Вземаха ми кръв и урина сутринта, районната болница, районната лекарка, пристига, звъни, това беше сестра ми, леле ми, аз лежа. Кой е Петър Велев? Аз съм Петър Велев. Веднага трябва да постъпите в болница. Кръвта ви, изследванията са ви страшни, много бързо, веднага трябва да постъпите в болни. И аз имам епикризата, където се разписали 10 души лекари. Всички параклинични изследвания в нормални стойности, здрав и трудоспособен. Тя погледна, завъртя се и извъртата и си отиде. Разбрала е за какво става дума. И тогава сънувах сън. Застани на молитва цяла нощ. И аз си мисля,
Господ иска утре като дойде си страви да ме намере на колене, че съм умрал на колене. Не вярвах, мислих, че така ще умра на колене. И като застанах на молитва, изморих се. Почнах да се подпирам на този лакът, на оня лакът, на лакът, на колене съм пред кръвата. И изведнъж от дясната ми страна блесна една светлина и един ангел застана така, срещу мен, перпендикулярно. И от този ангел сила върху мен. Подкрепаше го ангел. Сега го разбрах. Тогава никога не съм го разбрах. Тогава сега го разбрах. И видях, че е застанал така, тялото вертикално и така. И ми показва как да застана. Защото ние си мислим, че като сме така, се изморим. А то е обратно, като си така, се измориш. Защото си под напрежение, тук мусли. А когато си така вертикално, застанах. И той ме подкрепяше и ми се дадоха 4-5 видения през това време. Ясни видения за това, за онова, за тия, за убийци, за не знам какви. Вътре, пълно е с предатели 50-та църква. Това го казва Божият ангел. Пази се. И 6 часа сутринта чувам. Приближаваш при царя, искай най-добри неща. Какво да искам? Богатство, слава, величие, дарби. Какво? Мислих, какво да искам? По едно време искам мъдър. А, по-мъдър от Соломон няма да стане, нали? И Бог е казал, от Соломон няма да се роди по-мъдър. Трябва ли ме мъдрост, нали? Всичко ми трябва. Накрая си... А, Господи, сетихте! Винаги и навсякъде ти да бъде с мен и аз да бъда с теб. Това ми е достатъчно. Ако си послушен, ще бъде. Това беше отговор. Ако си, послушай, има условия. Ако не се отклониш. И затова ви казваме добре да усетите това, което Исус е усетил. Ангел от Господа го подкрепяше. Те много добре знаят. И тия в биологическия институт, и ония в Козлодуи, и уния във Враца, които правиха опити да ме ликвидират, и тия, които медицинираха автомобилните катастрофи, нали, много добре знаят какво е станало, но за съжаление още не се каят, само се плашат и вместо да се покаят, решават, че аз съм магиосник. Петър Велев е магиосник и се измъква от всички ситуации. Ангел от Господа го подкрепеше. Потамо беше като кървави капки, падащи на земята. Това са първите капки, които покриват греховете, може би първо на апостолите и на всички останали. Първите капки кръв, които започват да покриват греховете на грешниците. И като отиде при учениците, намери ги за спали. И рече им, защо спите? Станете и се молете, за да не паднете в изкушение. И докле още говореше, ето я тълпата с холове, с ножове и Юда Искариотски, който дойде да го целуне, защото беше им дал такъв знак, когато целуна той. Но те не го ли знаеха кой? Той всеки не... Всеки празник беше всеки ден в храма, проповядващи, те го познаваха и го знаеха. Защо трябваше да им казва кой? Те не го ли знаят кой? Не го ли знаят? И сега лъжци пишат разни германци там, лъже учители, те объркали и вместо да хванат Исус, хванали някой от апостолите, го разпънали и сега имало грешка и после Исус се явил, уж бил възкръснал. Е такива глупости пишат. Или пък други пишат, че имал брат-близнак и фанали Исуса го разпанали и брат му после явил там на апостолите и така нататък. Какви ли лъжи не измисля, лъже пророка и той е антихриста, само и само да
отхвърли възкресението и жертвата на Исус на Голгота. А Исус му рече: Юдо, с целуване ли предаваш Сина човечески? Които бяха с Него, като видяха какво ще стане, рекоха му: Господи, да ударим ли с нож? И един, тук не пише кой е, но е Петър, нали, отреза ухото му и това е последното чудо, което Господ направи преди да го разпада. Залепи ухото на малък, залепи му ухото и той оздравя. И това е още едно обвинение срещу фарисеите и книжниците. Като видеха това, трябваше да ги чакайте, бе, какво прави? Упомнете се. Накрая. И всичко това ще бъде обвинение срещу тях. Всеки ден бивах с вас в храма и не вдигнахте ръка срещу мене. Но сега е ваше времето и властта на мрака. Има време, когато се отнася времето за вашето време, т.е. времето на враговете Христови. Времето на Антихриста. Ще дойде време на Антихриста. Това е времето на тъмнината. Да не се учудваме, че има такова време. Поведоха го при първосвещеника Петър. Гледаше отдалеч, а другите апостоли се разбягаха. И като накладоха огън, и Петър все пак беше по-смел, вървеше след него, другите избягаха. Една слугиня, една жена му каже: Абе, и ти беше от тях? А, не съм, не го познавам. И втори, и трети път, и накрая пропе петара. Тогава Господ се обърна, погледна Петра и Петър си спомни думите на Господа, които му бе казал: Преди още петел да пропе, три пъти ще се отречеш. Тази нощ три пъти ще се отречеш от мен. И той се отрече. Но след това, знаете какво стана? Горко плака. Излезе вън, горко плака за това, че е извършил това предателство. Тук можем да си помислим, можеше ли Юда да бъде спасен, ако беше се покаял? Ако беше се покаял, какво трябваше да направи? Трябваше да отиде там и да каже: Не на тия фарисеите, бех не ги интересува, да отиде при апостолите. Извърши страшен грех. Там да отиде на Голгота, на кръста и да е милост Господи. Аз съм сигурен, че Господ щеше да му даде втори шанс. Но не можеш. Защо? Защо той си мислеше, че много знае и много разбира. И затова ви казвам, този мирен договор, който Господ ми даде на мен, е втори шанс за предатели, за отстъпници, за хора, които са предали Бог. Когато са отстъпили от вярата. И затова ми задават въпрос за кръщенето в някои хора в Баптистката църква. Добре, бе, Петър, ти казваш, че достатъчно е първото кръщене, нали, като дете. Казвам го и съм абсолютно сигурен. Първото кръщене е достатъчно. Писано е към Ефесяните, четвърта глава. Един Господ, една е вярата, един Бог, един Господ, една вяра. Едно кръщение. Няма 10 кръщения. Едно. Добре. Но Тодор Живко и Политбюро, и комунистите, и антихристите по това време са били кръстени. Нали? Те са имали водно кръщение. Е, и след това, като се отрекоха от Бога, те ще бъдат ли спасени? Ще бъдат, ако се обърнат към Исус. Ако приемат този мирен договор. И ако се отречат и се признаят и кажат, че са били врагове на Бога, приемат своята пълна, безусловна капитулация. Никакви условия. Пред Бога няма условия. Покаят се, изповядат се греховете. Господ им дава втори шанс. И такива човеци наистина ще бъдат спасени. Аз вярвам, че Стоянка Карушкова, партизанка от Старозагорския партизански отряд,
е в небето. Да не я вярвам, защото тя се покая. Започва да вярвам. Бог е изцери от рак на плеската, имаше такова образование. И Бог е изцери. И я вика Чочо Лу, командира на партизански отряд, защото тя веднага почва да проповядва. Жив е Господ, жив е, ние сме заблудени. Вика и казва, Стоянке, ти си полудяла. Чочо Лу, тази вечер започвам да се моля на Господ и ти, дай Боже да полудееш като мен. И ако е полудял, ще го спаси Господ. Ама той не иска да полудее. Защо? Защото има интерес. Защото ще го подгонат, ще кажат, ти си враг с партиен билет. Ти си враг с партиен билет. И затова Господ дава шанс сега на всеки човек с този мирен договор. Ето, аз съм свидетел, повтарвам ви го, потретвам ви го, вчера бех в голяма радост в този дом. Отидахме, минахме случайно през този дом. Една жена умира от рак на белия дроб. Помирния договор, отричи се, това, отричам се, това, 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 отричам се. Да се молиме за прошка на греховете, молихме Бог да ни прости, да се помоли за изцеление. Помолихме се, тя усети изцелението още тогава и ние го усетим. Големо присъствие и помазание. Вчера бехме при нея, 5 пъти са и правили скенер да намерят рака, а рака е изчезнал за една нощ. Как? Не знам. Аз не съм го унищожил рака. Божия дух, но ние също усетихме помазанието. Кога? Когато тая жена каза, искам да сключа мирен договор с Небесното царство. Искам да бъда в небето при Бога, при Исус и при ангелите и при светиите, при цялата вечност, да бъда с Него. Искам! И Господ вика, заповядай. Заповядай, щом искаш, ето резултата. И сега, вие не може да си представите вчера каква радост, как ликуваше майка и лицето и свети от радост, иска да ни прегърне, да ни целуне. Ама ние не сме бе хора, ама ние сме грешници. Ама Божият Дух го извърши. Исус Христос и цари дъщеря ти. Не съм аз. Не ме гледайте мене, аз съм грешник. Не, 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 брат Петре, не, ти пак заповядай. Викам, аз ще заповядам, ама. Благодаря за гощавката, благодаря за трапезата, хората радостни, ликуват от радост. Ликуват от радост. Това е пътя, това е пътя. Бог дава шанс на всички човеци, независимо колко са грешни, да сключат мирен договор с небето. Тия, които го отвърлят, няма как да стане. А, ние няма да се молиме, сега на мирния договор има една Исус Христос Гециманската градина. Ето този момент. Нали? Там се моли. И кръвта му оттам остава. И некои евангелисти казват, но това е икона, ние не се кланяме на идоли. Ние не се кланяме на идоли, ние се кланяме на живия Бог. Добре бе, нашия Бог да не е умрал. Нашия Бог е Исус Христос. Тук на тая картинка е Исус Христос. Той умрял ли? Ама не, тая икона, тя не може да ни цари. Ама тя, кой ти казва, че ще ти цари иконата? Иконата ли, картинката ли ти? Но ти не почиташ, ти не искаш да почитеш този Господ и Спасител. Защо мисли, че това е идол? Мирният договор го чита, че е идол, защото има тази картинка. И брат Христо иска и други искат да махнем тази картинка. Няма да я махнем. Няма, там ще стои. Защо? Тя ще стои като камък за препълване. Много ли сте святи вие, които не приемате този образ на Исус Христос? Много ли сте святи, че не го приемате и казваме, това е картина? Да, картина е. Ама като погледне, за кого си спомнят? За кого си спомнят? За Исус. Ами викат някой, брат Петър, ако махнеш тая икона, викай от изцеление с вяра в Бога и от мирния договор, много хора ще го приемат. Няма да го махнем. Няма да го махнем.
Защо да го? Да угаждам на хора? Да угаждам на ерес? Това е ерес. Нали, да се страхуваш. И като ги питам, добре бе, братя протестанти, а на вашите календари има ли го Исус изобразен там? Е, да, ама това не е икона. А какво е? Той е картина ми. Ами знаеш ли, че икона значи картина? Той е същото. Той е същото. Портрет. Портрет или картина. И така Петър се отрече и какво стана? И като го забуниха Исус, започнаха да го удрят и да го питат, познай който удар. Съществува предание. Това е предание, че онзи човек, когато Господ изцери при капалнята витез, за който беше болен. Който беше болен. 38 години. Парализиран. След това е станал слуга на първосвещеник. И е ударен Исус и го е попитал, познай който удар. Познай. И хората казват, това не е възможно. Но аз вярвам, че е възможно. Аз се молих за един човек болен от рак. И съм постил и съм се молил много сърдно за него. И той същия човек, когато оздравя, започна да бълва хули, лъжи, клевети по моя дъл. Той е човек, за който съм се молил и Бог го изцели. Как става? Не знам. И затова го вярвам, че е възможно. Възможно е той да го удари, познай който е удари. Нали, ти ми изцери, ама аз ето какво ти връщам. А и ние му връщаме много често на Исус, когато го нараняваме и когато се срамуваме да го изповядаме. И така някой сега иска да се молим за него. Извинявайте. Ало. Да. Е, тук е името и ние в момента се молим и за Анита ще се молим и миличката. Господ да я... Вчера нямаше ли подобрение, като се молихме? Ами, добре. Оле, не миличката. Страшна работа. Ви сега, сестро, кажи на Анита да изговори тия думи. Отричам се от наследствените грехове на родители и прародители до 10-та рода. Грехове. Пиши, пиши. От наследствените грехове на родителите и прародители до 10-та рода. Ние сега ще се помолим за нея. Наследствени грехове, престъпления, беззакония, беззакония. И да каже, ако върху мен има кръвнина, пиши, ако върху мен има кръвнина, от мои роднини, покрия с Твоята кръв, Господи. Кръв. Я ми я дай на мене ти, аз да се помолим. Айде да се изправим, да се помолим за тази душа. Я от Плевен. Нали сте в Плевен сега? Ани, айде ще се помолиме, но ти кажи, ти го кажи след мен сега. Чуваш ли ме? Господи Исусе Христе,
Отричам се от всякаква наследствена обремененост. До 10-та рода. Ако върху мен има кръвнина, покрий я, Господи, с Твоята кръв и очисти ме от всяка неправда и всяко беззаконие. И прекрати ужасните болки. Амин. Айде ние се помолим. Господи Исусе, молиме Те за това измъчено дете. Господи, ето страшни болки разкъсват главата и от автомобилна катастрофа, не знаеме. Но ние знаеме, че Ти можеш да регенерираш и нерви, и мускули, и кости, и всичко да възкресиш. И затова Те молим в този момент за това момиче от Плевен. Господи, помилвай го. Смили се, ако има кръвина, покрий я с Твоята кръв, която капеше на Голгота, която капеше под тати и се превръщаше в кръв, тази кръв, покрий, Господи, Анита и Айцери. Молиме Те, Господи, Ти изтърва тия ужасни и страшни мъки. Молиме Те, Боже, ако нейните деди, баща и дедите са проливали невинна кръв, проливали са кръв на християни. Ние Те молиме, покри всичко с Твоята кръв и освободи това момиче. Освободи го от тия ужасни болки. Господи, смили се за него. В името на Исус Ти заповядвам болестни души, който измъчваш това момиче, да напуснеш тялото му в името на Отца, Сина и Светия Дух и да напуснеш и да отидеш там, където Бог ти оприел място. Исус е платил цената за нейното здраве. Напусти тялото й, излез и ти там, където Бог ти оприел място. Господи, молиме Те, Отче Святи, погледни милостиво на това дете, то е Твоя душа, Господи. Майки вярва и тя вярва, молиме Те, унищожи проклятията, ако срещу нея са изговорени клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински дела, разруши ги и ги унищожи. Всяко дело на лукавия да бъде сринато и унищожено и дяволите, които я измъчват сега, да напуснат главата и да напуснат тялото и в името ни Исус. Амин. Ако има някакво нещо откровение. Амин. Да, точно така. Продължавайте да се молим, ние пак ще се молим. Ние в момента имаме служба. Добре, извинявайте. Ами ето, това прави Господ. Допуска тия неща, защото кръвта вика за отмъщение. Ние сме свидетели на такива хора. Едно момиче идва дома и казва, една сестра от Бачкиро ме е приемала на квартира, не плащам, храни ме, не плащам, консумативи, нищо не плащам. И постоянно в мене един глас ми говори, вземи ножа и го заби в гърба на козайка. Вземи ножа и го заби в гърба на козайка. И ние се молиме за хазайката, защото хазайката е болен, мъжът е болен, дъщеря е болна, сина е болен и мъжът е болен. Всичко е болно в този дом. И аз се моля и виждам една плочка пред вратата и се отваря и вътре се сили на кръв. И викам, има кръв и мъжът е в този дом и тя отговаря. Баща ми е бил чистач на партията. Партията осъжда некои на смърт, тата на баща ми, той го ли пише. Тая. Баща ми. А тая сестра ходи в Бачкиро, пее в хора, много ревностна сестра, а всички са болни. И тогава това момиче, което каза, че
един дух иска да я учи да бие. И тя казва, и моят дядо е също. И моят дядо бил чистач на пастор. Направихме едно отричане по мирния договор, както сега говорим. И по едно време това обича скочива въздух. Свободна съм, нещо стана, олекна ми, свободна съм, освободена. А нейният приятел казва, виждам видение, когато тя скочи и каза свободна съм, тя бягаше по пистата на стадиона и една вълна от кръв я гонеше и вече я настига. И тя каза, обичам дядо ми, но се отричам от греховете му. Тая вълна се завъртя, влезнава в игрището, отвори се един отвор и тя се изтече долу. Изтечеше, а тя скочи и каза свободно. Другата сестрата също го направи, но не го направи от сърце. Тая го измърка, така ми, да, отричам се, отричам се. Мъже е умря, тя е болна и сега ходи с патерици и няма оправя. Защото не го повярва, не го прие. А, някакъв мирен дог, ви сте мирни дог. Нали, Господ е умрял за нас. И то е умрял, ама... Има си път. Ама ние трябва да се отречем, защото така казва пророк Езекиил. Ако някой вижди баща си или дядо си ходи там, и служи на идолите, и не го одобрява, и не го прави, и се отрече, той няма да отговаря за делата на делото. Но ако го направи, ще се върне греха върху него. И ако цял живот, този човек е бил праведен, и се греши, и повтори греха на дядо си, удара се връща и той умре, умира като грешник. Цял живот е ходил на църква, цял живот е пропадал, цял живот и един ден само повтори на баща си греха, пада, умира, умира като грешник. Ама не е прав път е Господен, нали евреите, Господ казва, вашия път не е прав, моят път е прав. Моят път е прав. И затова, защо го казва? Да се пазиме от греха като от огън. Повтораш ли греха на дядо ти, заминаваш. И разпитваха го, ти ли си Христос? Кажи ни, той му отговори, ако ви кажа, няма да повярвате. Каква полза като ви кажа? Не знаете ли, че аз съм? Не видяхте ли, че възкресих Лазар? Дъщерята на Аир, сина на майската вдовица, не видяхте ли хиляди изцелени? Вартимей, слеп, прогледа. Вие не ги ли видяхте? Не разбрахте ли, че съм аз? И като ви кажеше, повярвате ли? Ми няма да повярвате. И ако ви попитам нещо, няма да ми отговорите. Нито пък ще ми пуснете. Ето, той знае какво ще стане. Каквото и да ви отговоря, каквото и да ви кажа, каквото и да ви питам, вие няма да ме, вие сте го решили да ме ликвидират. Вие сте го решили. Решили сте го, не може. Но от сега Син човечески ще седне отдясно на Божията слава. И те рекои, тъй, ти ли си Син Божий? Той му отговори, вие казват, че съм аз. И те рекои, какво свидетелство ни трябва още? Вие сами чухте от устата му, че съм аз. И до тука ние знаеме по-натам какво направиха Горкои. Данте Алигери ги е наредил всичките там в Ада. Ние не знаеме какво, дали това видение му от Бога, но наистина техната упоритост да го ликвидират. Защо? И той им каза една притча там, че ще убият сина му, за да наследат. Нищо няма да наследат. Те продължават. Тие фарисеи, които са били някои и са и днеска, и те мечтаят за световно господство. Те мечтаят тая земя да бъде тяхна и те да господаруват. И няма да се покаят. И толкова чудеса. И виждат, и разбират, и чудеса. И понеже с
са ме викали за Цветанка, за други царени. И сега им казвам, не говорете, мълчете, не разпространете си, не разправи. Да ме вика тая, ти ли се бори, какво направи, ти ли се бори. Аз не мога да и царя, им казвам. Човек от хрема не мога да и царове хора, бе. Кво ме занимавате? От хрема човек не мога да и царя. Кой ги царя? Бог. Няма Бог. Е, няма, ама има. Ето, не иска да повярва. Викам, кой цели Цветанка от Харизана? Ето ми викахте тук, че нямам право да помазвам. Ти нямаш право да миросваш, да не си владика, викам. Кой ти дай право да я миросва? Викам, тия дето имаха право да миросаха, тя не оздравее. Аз нямам право миросаха, а тя подзема, че оздравее. А тя оздравее. Кой е цели? Бог! Не. Ти имаш някакви енергии, викам. И сега ще дадем един куп книг. Е такъв куп книг. Това е Лазар. Най-големият там енергетик с биоенергия. Съветски. Викам Лазаров един фалшив учител. Лазар ще... И какво ще стане след това, като ви послушам? Знаете какво ще стане? Нито един болен не медици да оздравя. И пращат една сестра, която идва между нас. Наша сестра, брат Петър, един човек е тежко болен, лежи в... къде беше? Горубляне. И беше там след Горубляне. Некъде там планината. Полене. Отивам аз с двама мъже, високи, по 1,90. Закарахме с една кола. Е тук при този човек. Вярвате ли в Бога? Не, не вярвам. А защо сте ме покани? Ами вика, ти си екстрасенс, вика да ви помогнеш да оздравя. Лежи парализиран. А вика, няма да стане той. Ама виж какво? Аз чета Лазарев. Чети си го, викам Лазарев. Ама няма да станеш. Няма да станеш, Лазарев няма да ти помогне. Тия двамата седат отвори. И те са ме пробали дали съм екстрасенс и този човек да може да бъде вдигнат. От тая вила. Викам, аз ще се помоля, но ти искам от тебе да се помолиш. Ти, Господи, прости греховете ми, очисти ми от всяка неправда и те моли, цари тялото. Добре, ще се помоля. И той се помоли, обаче знам пак. Ето ти една книга, вика на Лазара. Бе, бегам тук от тия книги. Ми трябва, той е Лазар. И така тия хора ме доведеха и ме върнаха обратно. Този човек не мърдна от мястото си. Няма да стане. Няма да стане, не се заблуждавай. И сега, Исус Христос се учил сирийска магия, нали, и оттам се е научил да изцерява болни. Какви ли глупости ни измислят? Само и само да не повярват. Хиляди лъжи дявола трупа на хората, само и само да не повярват. Само и да не повярвам. Ние обаче вярваме, че Той е Месията, че Той е платил моите грехове, моите престъпления. Покрил е всичките грехове на дедите ми, които са ходили по фронтове, са били с турци, с гърци, с сърби, с романци и с казаци. Те са се били там някъде, по коя война беше. Добруджа. А? По Добруджа нагоре. Добруджа са били, там са срещнали казаци и са ми казвали от село. Вика, казаците само им е големата дума. Като ни видеха нас българите и като дръснаха, вика, и ние не ги видим и къде панаха там. Запушиха и панаха, вика, избегах. Но това казва Вазов. За наш срам да се биеме едни други. Но, Господи, пролива ли са кръв дедите ми, прадедите ми? Знам за някой, че са пролили кръв. Един мой дядо на майка ми. Дядо или прадядо. Са дошли тук в Камарци, са се заселили чеченци. Това е бил някакъв договор 1600, не знам коя година, българите, които са избегли в Русия, руснаците тук им пращат такива... друга има беше на чисценците, някаква друга. Такива мюсюлмани. И са били конекраци.
И са влизали в селото и са крали конете на хора. И моя пра-пра дядо бил там до един такъв вир на реката и си правил трикрак из толчета си. Реже от 20 прави едно толчета и си скрил там зад това и двама чеченци пристигат. Плащат му коня, оседлават му, той ги пресреща с това дъската ги ударя и ги отръпва и двама. Избега от гората и там е живял известно време. Убил е някаква мечка, отрал е, облекал се с кожата на мечката и се е явявал като мечка някъде, като някой. Он отива да го търси и те да ги нема. И така са го кръстили Мечкара. И оттам е дошло Мечкарови, тая фамилия. Това е фамилията на майка. И казвам, Господи, моя пра-пра-пра дядо е провел кръвта на двама чеченци. Покри тая кръв с твоята кръв. Да нямам аз никаква кръвнина върху главата ми. И той покрива. И той покрива. И той ти дава шанс, нали, да те освободи от всяко проклятие. Ако обаче вярваш, че Исус е умрал за твоите и моите грехове. Ако не вярваш, не се получава. Може да си говориш, ама не да стане. Брати и сестри, моля ви да се помолиме, да се помолите за мен. Георги, дали е волята Божия да замина за чужбина? Георг, дали? Това е момче, брат Петър, където идва младото, той ми се обади. Кой е това, Георги? Това е младото момче, където идва тук при вас. Ми се обади по телефона. Там на това ли? На база, на болета ли, база ли беше? Колкото смутсти ми е, 20 годишни ми е. И при вас идва често. Ема не мога си сета. Ми ще се молиме, Господ да... Но се помоли и този Димитър, който ние сме се молили, нали той дойде, че 8 дни не е спал. Помните ли? На Болина Вива. И ние се помолихме и той започна да спи. Бог му възстанови сега. И сега е заминал за чужбина и ми се обади от чужбина вчера и вика, от вчера пак не може да спа. Бесънието се върна. Нещо греши, нещо отваря някаква вратичка. Той е Димитър и той е дух. Това е дух, това е демон на безсъние, той се връща. Аз съм свидетел на сестра, Милка ли беше, Минка. 14 години не е мигнал. И лекарите казват, че това е невъзможно. От тя не си спомня да е спала и каза, най-трудно и тежко ми беше в един часа, когато почва да гасят лампите и блоковете вече отъвлява. И аз вика стоя. И Петър Димков ви каза, излез на студено, приготви си топличе шафи, съвърчи се по комбинезон, излез да измързнеш там и бързо се уви с топличе шафи. И права го и ми пак не застига. Не става с топличе шафи. И една молитва само се пора. Аз не знаех, че е такова нещо. Но тя каза, моля ви се, помолете си за мене, страдам от безсъние. Това беше мехите, нищо не обяснява. И ние се помолихме, от брат Цецо положихме ръце върху страни. Господи, подари Ирин, спокоен съм, като на малко детенце да си спи спокойно. И толкова. И във вторник отивам на църква и тя ни среща ми и вика, брат Петре, сестра Минка спи. Как ще спиш, ти си духовен човек, как ще спи? Ма не ме чакай да те обясням. 14 години не съм мигнала, тая нощ пах. И започва да си спокойно. А защо? Кога? Защо си започнала да не спиш? Имахме фабрика, бехме богати хора. И се скарахме за наследство. Баща ми има фабрика от Габан. И се скарахме, но толкова жестоко се скарахме, да се клехме, братя, сестри и от тогава вика. От тогава братята и сестрите са я проклели и тя може да е вземала малко повече от
фабриката на баща си. И не може без причина. Така че Димитър да ме чуе, те ни слушат. Да ме чуе там чужбина, да се огледа, нещо е направил. За да може да се върне това демон на бесъни. А може ли да се помоля да даде нещо, да се отмахне? Сега ще се... Как се казва да ще... Евгения. Да се отмахне от всяко мъдино. Нейната дъщеря се е излагала или се е излагала. Да се е ожени за един хубав младеж, но в действителност той е болен от шизофрения. И сега нейният дом е Ад. Как се казва мъжа? Ясен. Той се подиграва с... Не е това наше Ясен. Да. И се подиграва с Исус Христос, с Библията. Еми той е антихрист. Не, но той не е вероен. Той има демон в него. Да, точно. Той има демон. Вярно. Евгения, нали? Да, Евгения. Магия. Господи, издигаме тази дрешка, която символизира тялото на Евгения. С хитрост са я подмамили да се ожени за едно момче, обладано от дух на Антихриста, който руга и кули Исус. Господи, той се е представил за християнин, но ти знаеш каква е истината. Ти си праведния съдя и ние те молиме. Евгения е попаднала в един капан, от който може само ти да я извадиш. Ние те молиме този ясен Господи и майка му и роднините му да ги докараш до покаяние. Ние няма да се радваме, ако ясен бъде ликвидиран или бъде погубена душата му, защото той не знае какво прави. Ние те молиме за тия хора да ги докараш до покаяние, да ги притиснеш до стената, ако са вършили магии. Ето сестрата казва, че е намирала на вратата си счупени яйца и други гносоти. Ние те молиме всички тия магии да бъдат унищожени, защото е писано за тебе, Исусе, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. И затова те молиме да влезнеш в дома на Евгения, да влезнеш на вратата и да унищожи всички магиоснически духове да се разпръснат в името на Исус и да отидат там, където Бог е определил място. Евгения да се свести, да се опомни, да дойде на себе си и ти да разрешиш този сложен проблем, който ние, човеците, нищо не можем да направим. Молиме те, покажи милост и към единия, и към другия. Господи, докарай ясен до спасително покаяние, да се свести, да се опомни, да дойде на себе си. Амин. Да дойде на себе си, освободи го от дух на лудост. Слава да бъде името ти. Освети тази дреха, Господи, когато бъде облечена, да се разпръснат всички нечестиви духове, магиоснически, зли. Дух на лудост, на измама, на лъжа. Молиме те, осветител, тази дреха, Господи на сините. Ето помазвам я в името на Отца, Сина и Светия Дух. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Тази дреха да бъде помазана и която бъде поставена върху тялото на... Евгения. Евгения да се свести, да дойде на себе си. И да бъде съвършено развързана, освободена и изцелена. Амин. Амин. Ако има нещо откровение, може да се. Първоначално, като взе дрехата и в нея имаше камъни. Камъни? Да, вътре в дрехата. А то ли има? Виждам едно бате, по-големо бате блудо, обаче то е като, брат Петре, не като истинско, малко като играчка пате. Като играчка? Да, жълто пате, така, плува във водата, но е като играчка, не е живо. Сега, сестро, млъкваш ти и никакви думи против тия хора, които са направили всичко това. Тия камъни
са камъни, които са хвърляли по тебе и вие сте хвърляли по тях. Разбрахте ли? Тия камъни Бог не ги одобря. А той, човека не е добре, нали? Той троши, хвърля, но той е психично болен. Какво да прави? Не може да го промени. Но Господа помогне да се разреши този проблем. Защото аз мисля, нека ми чуя, Мария Миндова, пастирката Мария Миндова, се е развела с моя приятел Димитър, мъжа й, без той да знае. Той е в чужбина, тирати, връща се и иска някакъв документ от съвета и казва, нали, той си пише там. Съгражданско състояние. Да, попълва нещо и пише, семея, не знам, и тя, вие сте разведен. Как ще съм разведен, бе? Ето, тук пише, вие сте разведен. Може ли? Може, ако тя изкара документ, че Димитър е психично болен. Ще ги разведат. А той кара тир. Може ли да е психично болен? Не. Е, какво да ги прави? Един документ, 100 лева на доктора и на то, или 200 лева. И то доктор после да му мисли. Да му мисли къде отиват неговите фалшиви документи. Така че нещата се оправят, да има мир, но спирате да се кълнете ни други, защото падат клетки. Тия камъни, това са набрани камъни и това може да са магиите, клетвите, защото тия магии върват с клетки. Те не върват само с лице да ударат. Наистина, тия яйца ги държат в гробище, да ги освенат, после ударат по стените. И човекът, който ги чисти, се осквернява, ако не е християнин, не знае. Но ако е християнин, ще се помоли, Господ ще го чисти. Ще го чисти от кръвта му. Какво е това? Исус казва, нищо от банка не може да оскверни това, което Господ го е очистил. Не може да го оскверни. Нито яйца, нито... Но го правят, за съжаление, Господ да им е на помощ. Добре, ще се молим и за Георги, ще се молим и за тия хора. Казвайте, ако имат други нужди. Бойка има нужда. Кажи, сестра. Да благодаря на Бога, защото в 11-я ден след операцията на Телдеко. Преди 20 дни нямах така... Ама те правиха ли ти нещо? Операцията на Телдеко, да, имам нещо. Но днес бях при очна лекарка от друго здравно заведение, не там, където му оперираха, и е сполучлива операцията. Сполучлива, всичко е добре. Слава на Бог. Е, това е сега. Благодаря ти, Господи. Кажи. Аз искам да благодаря на Бога за всичко, което се случва в дома ми. И безкрайно благодаря и за дребните, и за големите неща. За всичко, за всичко благодаря, защото просто по чуден начин стават нещата и се нареждат така, без дори да помоля, без дори да се сетим. Без да се сетим, че Господ ги нарежда. Да, така и се молихме тук за Явор си дойде с децата и е тук в България и се молихме и всичко беше наред. И е всичко наред, нали? Е, отидаха ли си? Не, не, още са тук. Още са тук, да. Господи. Да, сега съм на рожден ден на едно детце. Но искам и едно друго свидетелство да кажа как то не е мое, но дъщеря ми се обади и каза, мамо, много съм така, просто съм зарадвана, защото не е на близка позната там. Вярващи са, да, ходят в Евангелска църква и ми сподели, че майката има две дъщери, нали, и умира. И те дълго време не са ходили на гроба. Един сам момент, само да седна, че... Да. Да. И какво стана? Не са ходили дълго време и решават сега да отидат на гроба, за да го почистят нещо. Да. И отиват и виждат гроба обсипан с маргаритки. С такива малки диви маргаритки целия гроб. Те изпадат направо в... В първи момент много са изненадани и после момичето казва, значи ангели се грижат за гроба на майка ми, ангели се грижат, обиколили са там навсякъде да видят дали има някой друг гроб с такива маргаритки, никъде нямало такъв гроб като техния.
И момичето го е снимало и така свидетелствало и аз го казвам така за Божия слава. Тинка, стари, ела напред. И брати и сестри, аз също искам да благодаря на Бога за неговата милост към мен, че той се грижи, че ми снабдява всички нужди и благодаря за почивката, която той ми подари и се върнах жива и здрава. Той беше с мен. И на всичките брати и сестри, които през това време са се молили за мен. Благодаря на Бога. А там нещо да ни кажеш? Какво ти направи впечатление? Ами, какво да ви кажа? Като почивка. Ходиш на плаж, обядваш, спиш. Църква ни намерих, защото това е друга държава. В Назарет ходихте ли? Не, аз в Турция сега бях. В Турция. А, сега си ходил. Предната екскурзия беше. Предната екскурзия ходихте, ама в Назарет ходихте. Ти за нея разкажи, за Турция. Не, за нея ми за Турция. Какво да ви кажа? Пожелавам на брати и сестри просто да отидат да видят по Божия път от раждането на Исус Христос до Голгота. Изобщо на кръста Господен с много съм възхитени от това, което видях и чух. Много е хубаво. Там се взима и Господня. Ходи се сутрин, като излезем от 8:30 със среща, вече в 6 часа са прибирани. А вие там на екскурзия, да. Бяхме християни, в рейса се молихме, в лето на хотела се молихме, по стаите се молихме. О, тук е съвсем различно. Тук е, това е Божият народ и еврейският народ е Божият народ, Бог си го обича и там християните, между другото. Ами, там... слава Богу, че се е ничо да съществяват тия на времето, кой мислеше, че човек може да отиде там. Нали? По време на комунизъм и изобщо никой не смееше да си помисли. Да, с опашното 2 часа и половина сме чакали пред храма Господин, където той един голям храм и в този храм е построен още малък храм, където дават благодатният огън. 2 часа и половина чакахме, за да влезем и да видим. Да, да. Много. И изобщо целият свят. От цял народ. Да, народ много и изобщо много съм доволна и благодаря на Бога за всичко. Еми, за всичко неговата милост, която е... За да имаме бъдеще и надежда и да вярваме, че всичко това, което го четим, е реално. Да, това, което го чета в Библията, което видях. В Библията, което го пише, аз видях по пътя на всичко и 15-та година, всичко, което е едно. Организаторките ни бяха много добри, много запознати. Преводача Алекс, също той се беше равен от хотела ни, беше в, значи, в Палестина. И всеки ден минавах от границата в Ерусалим. Отивам и се връщам. И ви сменявах, води се на границата. Да, да, много. И там на стената пише, казах ли, на плачещата стена, какво е? Големи букви е написано в стената. Да. Евреи, не минавайте територията на Палестина, не отговаряме за живота ви. Нали, самото правителство на Палестина предупреждава евреите, че има терористи, които могат... Да, които могат... Правителството няма да посегне, но има терористи, които могат да ги убият. Спокойно беше на всяка и благодаря на Бога, слава на името му. И на братите и си, които сте молили за мен. Благодаря ви. Слава на Бога, радваме се. И на вас и на всички. Но на първо на Бога. Първо на Бога. Събития. Кажи, брати. Благодаря на Бога, че ме пази по улиците пътищата. И тук напоследък му благодаря за материални неща, които не съм очаквал, че точно сега ще ми ги решава. Мисля, че това нека ме ходи, ще стане, сега ми ги решава. Да. Имам проблеми пак с краката, в това да покажа милост. Ще молим за краката. Да се помолим и да благодаря първо на Бога, че се грижи за мен и за моя дом, че усещам неговата ръка как ме води. Слава на Бога. И да ви помоля да се помолим за моята съпруга. Има някакви болетки, цистит ли нещо, го усеща като... Водежи. Водежи, да, нещо. Добре, да.
И в тази връзка, онзи ден видях на външната врата, леко като я затваряхме от лампата, а така едно петно и със стечено нещо е мазано. Но е по-нагоре, него въобще така въгъла и съвсем незабележимо, само при едно положение вратата, като се отвари, така се вижда само в едно положение. Ще се помоли, ще го измия с някакъв парцал нещо. Мие готови се моли, защото да го свети и помазвай. И помазвай. И също така да евангелските христиани не ги приемат, но пръскайте и със светена вода. Помазвай в името на Отца, Сина и Светия Дух, вратата, собствената си врата. Да се разпръснат всички нечестиви. И те се разпръснат. Сестрата за някакъв. Имаше един, няма да казвам какво стана, но дойде брат Динчо и вика, абе нещо ми се внушава тук, нещо, тебе ти пръскат дома, нещо ти правят, може ли да се помоля тук и да покадат. И земата мя там и покари във всички нечестиви да се разпръснат и един близък човек там, който аз прозирам. Къде това? Дома моето, пред вратата, пуу на земята падна като все едно го удари леко от земя. Веднага подейства, Святия Дух подейства. Правят го. Вие не знаете какви гнусоти съм намирал на село, в леглото, в обувките, в... Ама нищо няма да направят, защото вие знаете, че това са паднали ангели, зли демони и бесове и те си заминават. Те са брат. Христо ме пита, до тия лъже пророци, аз съм ви казал, това е магиотница Мария, аз ще го правя Петър, аз ще го унищожа. И какво ме направи, ослепява умря. И това стана. А имайте предвид, че тая жена, Мария, си е дала къщата в Мирково на 50-ната църква. И 50-ната църква се събира в нейния дом. Нейния дом. А тя магиотница. И хората не знаят. И 50-те християни казват, нас ни води Святия Дух. Е как не можахте да разберете, че тази жена е магиот? Е как да разберат, като тя се кланя, моли се, брат Милчо, моли се за мене, брат Желю, тая Желев, моли се за мене. А на мене Господ ми казва, Мария е магиотница, когато вие се молите, тя кълне. Това беше 84-та година. Ние се молиме за некой човек, Господи, изцели го. Тя хвалиничила там до печката и понеже ми се каза, аз се отстрани, отивам и я слушам. Добре този човек, добре този човек. Вие разбирате ли какви хора? Аз не бих го поверил. И сънувам, казвал съм. Идва един грозен парцалин през прозореца, влиза пред мен и казва. Аз съм магиоснически дух и съм пратен да те мъча. Кой ти изпрати? В името на Исус те пита. Магиосницата, бялата Мария. Е, викаха бялата Мария, защото бяла хубава жена. Бялата Мария от Мирково. Казвам, айде почне да ме бъдеш. Страх ме. Защо се е страх? Държиш нещо в ръката. И аз погледна и държа ръжен, такъв, нали, железо, колко. И само казах така с ръката. И той пил из това прозорица и чути. И след два дни Мария ослепя. Сега ще го оправя с това Петър. Тя па ще видите какво ще го оправя. Сляпа и продължава. И пристига. Не се отказва от слово. Пристига внука на племенник Васил. Брат Петре, сестра Мария имала видение за тебе. Какво видение ли вас? Ти си чупил крака, вика, обаче не имало гипс в долно камарци. И тя ме прати да ти донеса едно чувалче гипс. Тото взима и си гипса и чезвил тук. Ама аз се отивам до София, моля ти се. А той идваше на нашите събрания, Васил и, как се казваш, жена му, Ани. Ани 3-4 пъти забранява и така спонтанен аборт, не може да се държи бебе. И остави чувалчето с гипс на прага. Това е нарочно. Абе, махай това чувалче тук, бе, Васко. Взимай си чувалче и заминавай.
Може ли се бе отиваме като до София? Ще се върна, после ще го взема. Още се върша да го взема. И ще зна, нема гори. И аз с тоя левия крак, ритнах чувалчето да го измета, да падне за страни и се качвам вечерта облака. И като ме заболя кръка, ама както тая жена, от племенца, дето пищи, аз вярвам, че това е демон. Ама болки, ама сега ночи ми режат кръка. И тая болка върви нагоре, аз се усещам. Тука и тука и тука е тука нагоре. И аз станах във влака. Абе, къде съм тъпил на криво, гледай каква е тая болка, обръщам на лево и ми просветва. Чувалчето. Изправих се, посочих там към кръка и казвам, майдьоснически душе, в името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядвам, веднага да напуснеш кръка ми. И е така се получи. Оп! Изтече нещо, оп, от кръка и черно. И тогава Мария ти е заминала. Той демон се е врал, обръсна и е ликвидиран. Реални неща са. Реални. Не дейте да мисля, че това са. Но Господ ни пази. Господ ни пази. Тръгвайте с молитва. Много ви моля. Казвайте сутрин и вечер. Символа на вярата. Страхотна защита е за домовете. Преди да излезеш от къща, символа на вярата. Като останеш, символа на вярата. Преди да легнеш, символа на вярата. Казвайте си молитва. Молете си се, нали, с всички други молитви. Но в тази молитва има специална сила срещу магиота. Защото те не могат да пробият, ако ние така вярваме, точно по символа на вярата. Не могат. Те могат да пробият, ако им дадеме шанс или нещо. Също така ви моля, за всяка работа, в работата, защото всеки успех под слънцето, казва Еклесиаст, поражда съответна завист. Има магиосници ти завиждат. Защо на то му върви? Защо той, жена му е красива? Па защо он е децата му са хубави? Па защо? И в тек се ражда дявола на царата в омраза. И те почват да се занимават. Аз искам за тази сестра, където каза за глас, само да кажа нещо. Да, кажи. Някога при завършване на висше или полувисше образование се отиваше на работа по разпределение, независимо кой град на България. Аз поради отличен успех бях разпределена в София, обаче нямам жилище. И наех двустаен апартамент, понеже взех и майка ми от моя град казала. И наймаме виж доста висок, а имах и кола и викам, Боже, аз не мога да се справя, макар че имах частни уроци всяка вечер по пиано, акордеон и събота и неделя, непрекъснато работях, обаче не ми стигат парите, викам, аз ще напусна София. А тогава ходях на Булин на Ливада, на църква, при брат Тома. Беше дошъл веднъж един гост, брат от църквата от Русе, той имаше дарба тълкуване на чужди езици. И когато аз говорих, той каза, ти искаш да напуснеш София, да си отидеш, обаче това няма да стане. Кой работа е тук, мястото ти е тук, няма да се напуснеш. Аз тогава, каквото можех, помагах към църквата, когато имаше водно кръщение. А тогава, кои години беше това? Кои години? Помниш ли? Ами, по време на комунизма ли беше или сега? Да, защото веднъж, когато отсъствах от църква, от полицията дошли и обрали всички библии и затворили църквата. Да, по време на комунизма. Имало е някакви човек от Русия, да, има и сега, понеже в Русия в 50-та църква има толкова. Аз тогава, каквото можех, помагаха църквата, когато имаше водно кръщение, се провеждаше по домовете през зимата, през лято аз моята кола карах, брахте сестрите на реката. И викам, що му Бог е казал да остана, ще остана. И веднъж в апартамента, в който живеех, от хола към спалната отивам и чух ясен мъжки глас, както слушам вие като говорите. Не се оплаших обаче и започнах да търся под спалната, под закачалката. Излязох навън в хола и викам, мамо, има мъж в къща. Вика, що говориш? Вика, никой не е влизал, никой не е звънял, ето аз съм тука, няма такова нещо. Разбрах, че няма да получа отговор и отидох при брат Тома. И му казах, викам, чух мъжки глас, Бог ще даде гарсонера. И той вика, радвай се, вика, Бог е с тебе. Аз пък съм виждала написано, той ми каза, виждала съм написано и после го няма.
И аз тогава бях в отпуска и само след една седмица ме освободиха от работата. Ела да вземеш ключовете на една гарсониера, че докато си в отпуска да ни ги вземе друг. И наистина, както скоро четох в един вестник, че учените са доказали, че някои хора могат да чуват гласове. Даже потвърждава това писаното в Библията, че наистина апостолите са слушали гласа на Бог. Това вече учените го доказват. Това чрез учените не става. Извинявайте. Науката го доказва. Чрез учените. Науката, не чрез тях, но го са съгласни вече. Ало, аз съм тук в църквата сме, на служба. Този дял. Не може, как ще ми нищо. Аз съм тук в насточна гара. А утре не знам дали няма да съм на Камарци. Може би ще пътуваш. Извинявай. А ние това го знаем преди учебници да го открият. Не могат да ги открият тези неща. Духовните работи не могат да се засикат с апаратура или по някакъв подобен начин. Дяволите не могат да се засечат с никакви уреди. Нито ангелите, нито дяволите. Ние го приемаме с вярата. Ние вярваме, че Господ говори и е говорил и продължава да говори и ще говори докато свърши света. Господ ще говори. Но не мога да бъда с физически глас. С глас, както с физическите уши. Същото и това, слава на Бога. Борислав, може ли да се помоли за Борислав? Да. За Борислав. Да, нека се помоли. Ела на това. Фрат Филип, чичето на тия дечица, които бяха... А, малките. Да, брата на... Къде са те тук? Стиляна, не, не. Вече сте си... Да се помолим пак за тях. И ако мога и аз да ви помоля, не се познавам, аз живея в чужбина. Ако мога да се помолите и за мен също. Съм така, съм много във вярата и срещам... Да, да се отпърдите вярата, това е... Да, точно, за сили да ми дава Господ, защото е трудно и път. Борислав ли беше? Добре. Аз да се изправим. Къде си трасето? Помолиме Гробина. Да се помолиме за нея, защото се чувства много зле и се е дала на някаква сестра откровение, че живота ѝ е застрашен. И тя ме помоли да се помолиме. А тя си вложила се и на робота. Да, и да се помолиме и за мене, защото имам проблем с отдолу във влагалището. За изцерение. Кръвта да обече. Добре, добре. Лора. Цикъл много ме боли корена и един месец ми беше минало, обаче сега пак се... Да, пак да пак. За мен не мога да спя, освен щитовидната и при хранене, не мога и да спя. И съм. Господ знае проблемите ми, да и... помисли, да ги разреши. За нас семейството за... За семейството, въобще. Защита. Димитър. Бог да ми додаде вяра. И майка ми да й помогне, защото тя тръгна по вярата, майка ми тръгна църква, че те има всичко на покаява се, обаче от време на време е тръгне в страни. Старай се лукавия да я отклони. Да, е тръгна, тихо па се върне бъртъкъм. Добре. За теб ще се молим и за бебенцето, Господ да го промени и за тебе. Добре. За сила, за мен си е нещо на старата. За сила, казвам. За сила. И за сила, и за да се молиме за сила, всички се молете за сила, защото живеме в трудни времена. Брат Толио. И за мен, брат. И за тебе, и за Теодор, и за Бойка. Брат Петър, и за мен, за вяра и за сила. За здраве и сила и... Добре. Господи, слава да бъде на името ти. Ти всичко знаеш, всичко пред тебе е ясно. Ние те молиме, Господи, да ни простиш каквото съгрешихме през тази седмица с думи, мисли и дела. В многото говорене греха е неизбежен. Помагай ни да се смиряваме за теб, защото ти си ни предупредил, че се противиш на горделивите, на смирените даваш благодат. И затова те молиме, Господи, да бъдеш милостив към нас, грешните. Помилвай ни, бъди милостив, очиствай ни,
от наследствена обремененост. Ето чуваш, Господи, че има свидетелства, а и аз съм свидетел, че има такива зли човеци, магиосници, зли човеци, които от злото съкровище на сърцето си изнасят зло, човеци и изобретатели на зло. Ние те молим да опазиш чадата си, да опазиш църквата си от изобретателите на зло, да разрушаваш делата на магиосници, на сатанисти, на антихристи, на терористи, да съсипаш делата им, а делата на светлината да изгряват в България и да има повече и повече такива дела. Молим те, Господи, да бъдеш милостив към нас. Молим те, Господи, за сестра Галина. Благодарим ти за това, бебенце. Ето, тя беше много оплашена какво ще се случи, но то се роди живо и здраво. Сега те молим да го промениш, защото то тича към баща си, а като че ли некои прави то да се отблъска от майка си. Моля те, Господи, ти си надарил бебетата, дори и животинчетата, когато се раждат, първо да търсят майка си. Затова те молим това бебенце да търси майка си и да тя да му се радва да бъде живо и здраво. Господи, има проблем сега. Искат да го кръстат и нямат кръстници. Ние те молим този брат Георги. Той ми бил свидетел, той ми бил кум. Ние те молим да се съгласи и да стане кръстник на това детенце. Благослови, Господи, и съпруга й. Моля те, утвърди го във вярата. Радост и мир и здраве им дай. Молим те и за нашия брат, за неговото семейство, за неговата съпруга. Господи, има неща, които ги смущават и ние те молим всичко това да бъде очистено от дома и да се разпръснат всички болестни, зли, нечисти духове от техния дом. Ако той е видял там, че е мазано и сипано по вратата, да бъде сринато разрушено, всяка клетва да бъде унищожена, да се върне на главите на магиосниците и да ги притиснеш до стената, за да не погинат душите им, но да се покаят. Благослови семейството на брат Панталей и сестра Теменушка, благослови го Христо. Молим те за сестра Йоанна всичките проблеми, които са се изсипали сега в нейния дом. Моля те да разрешиш да побързаш, защото сама не може да се справи. Молим те за брат Димитър, Господи, сила му дай, развържи го, освободи го от всичко това, което го спъва. Благослови майка му, която вярва на селюшка, ту наляво, ту надясно. Помогни да върви в тесната пътечка и да мине през тесната врата, защото мнозина ще искат да влезнат и няма да могат да влезнат. Молим те за брат Христо и цери краката му, проблемите, които има. Молим те и цери го, него и дома му. Милост за Бойка, Господи, и цери, укрепи здравето, силите и промисли за нова работа. Молим те, Господи, за Борислав, да го върнеш в истината, да го освободиш. Молим те за Емилия, благослови целият дом и род. Благодарим и ти, че си ги опазал и те молим и занапред да ги пазиш, да се върнат живи и здрави, да благослови Радостинка и нейното семейство, пази ги от всяко зло. Мило за сестра Цецка. Молим сестра Цецка за изцерение. Молим и те, души святи, посети я свише отгоре, изпълни я със сила и цери. Тялото и цари душата и цари, Господи, целия и дом и род, благослови дома на брат Антуанет, на Иво, помилвай ги, благослови ги и цари Васил, молим ти за сестра Елия, Господи, ти си мощен и силен да изцеряваш и щитовидни жлези, за съжаление в България всяка втора жена или трета има проблеми с щитовидните жлези. И церищи двената жлеза на сестра Елия и на сестра Йоанна. Ако има и други жени същите видни жлези, моля те, Господи, да ги цериш, да ги възстановиш. Съвършено здраве и съвършено изцерение.
Милост за Антонио, Господи, съвършено здраве му дай, милост за малкия Теодор, да не се разболява толкова често и цари го, Господи. Милост за Лили, Господи, Лилиана, я доведи до спасително покаяние, да не погине душата й. Молиме те, Господи, за сестра Първолета, за Димитър, за Симеон, за брат му и за всички останали роднини, за майката на Първолета, Господи, която е между нас. Благодарим ти, че операцията е сполучлива, на окото и дай съвършено изцеление. Милост, Господи, за Лора, премахни болките в стомаха й и цари стомаха й. Господи, помилвай я. И премахни болките в гърдите, ако има и на други места по тялото и цари я съвършено. Милост, Господи, за брат Тодор, дай му повече духовна сила да устоява. Господи, слава Тебе! Молиме Ти за брат Георги, Ти да му дадеш ясно видение и откровение и да разбере каква е Божията воля, дали да замири за чужбина. Ако там го чака някакво зло и лукавие му е приготвил капан, ние Те молиме за минаването му да се освети. Ако е волята Ти да се нареди като поноти, молим Ти сега за Йорданка и Серия съвършено след като е оперирал тумор главата. Тя е добре, но Те молим за пълно изцерение. Молим Ти за сестра Николина, която е оперирана щитовидната жлеза и в резултатът на тая операция са увредени гласните струни. Но може и друга да е причината, защото знаем, че на една сестра се увредиха гласните струни от иглообождането. Каквато и да е причината, молим Ти и цари сестра Николина да може да си говори спокойно и цари регенерирай, възстанови гласните струни. Молим Ти за Ганка и цари щитовидната жлеза. Молим Ти за Евангелия, Господи. Благодарим Ти за тази жена и изцерия от този херпес, който е страшно полезен по цялото и тяло. Освободи от бесънието, от депресията и от остеопорозата. Молим Ти за Ицко, освободи го от алкохола. Молим Ти за Александър, освободи го от зависимостта от алкохола. Молим Ти за Иванка, Господи. Нормализирай кръвното налягане и цари сърцето и премахни плеболията. Молим Ти за Димитър, Господи, промисли за подходяща работа. И за дъщерята на Иванка, Господи, ето тя изповяда, че не е желала той аборт, но сега Те молим да я благословиш с чадо. Молим Ти за сестра Мария и цари очите, и цари сърцето, и цари премахни. Нормализирай разширените вени. Молим Ти за брат Младен, Господи, премахни болките в главата, врата и гръбнака. Господи, дай му съвършено здраве и благослови синовете му Светослав и Мартин. Молим Ти отново и отново за сестра Ани от Плевен. Дяволе, в името на Господ Исус Христос, Ти заповядваме. Напусни главата на Анита. Напусни главата на Ани. Ако и да се намираш в Плевен сега, в името на Исус Ти заповядваме, освободи главата й. Напусни главата й. И ти там, където Бог Ти определил място и не се връщай, не увреждай друга душа. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Молим Ти за Твие две дечица, когато идваха на Булина ливада, благослови ги, Господи, милост за Филип, за Штилияна, за Талия, за Тео, за Агнес. Помилвай тия души, моля Те, където и да са били, бъди с тях, ръководи ги, пази ги. Молим Ти за брат Иван и съпругата му, за Георги, за целия му дом и род, и цари ги, благослови ги, помилвай ги. Молим Ти за Емилия, изцери краката й, Господи, молим Ти за сестра Розалия,
крака и да зарасне правилно, да няма никакви осложнения също и сестра. И мела да бъде изцерена. Мили се за тия измъчвани душички. Кристина на Розалия, Кристина на Теменушка, Емилия на Теменушка. Господи, молим ти за брат Цирчо, за съпругата му и за двамата му синове. Помилвай, помилвай Владимир и освободи го от атаките и лъжите на лукавия. Освободи малкия Кирил от този демон на хазарт. Помогни му, ти можеш да го разбереш. Човеците не могат, но ти можеш, Господи. Смили се за всички нас и помилвай ни. Молим те, бъди милостив. Пази домовете ни от дух на лъжепророчество, дух на антихриста, от магьосници, от сатанисти, от терористи. Господи, пази домовете на християните, пази църквите в България. Слава да бъде на името ти и отново те молиме за вероучение в училищата, за вероучение в църквите, за вероучение в манастирите. Алилуя! Слава да бъде на името ти! Благослови ония монаси, свещеници, пастири, които отварят вратите за вероучение за децата. Ето казваш, оставете, на деца, оставете децата да дойдат при мен и не им пречете. Ние те молим ония пастири, които проповядват да не се кръщават и благославят деца. Изобличи ги! Молим те, Господи, промени сърцата им. Слава да бъде на името ти. Сега ние желаеме всички заедно, Отче святи и праведни, да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ти даде разрешение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се обрати от Духа Святи и Дева Мария и стана човек и да е радна за нас при Понтия Пилата и страда и да е погребана и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Святи, Господа, животворящия, който Отца и Твоя, комуто се покланим и го славим на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци, в една свята, вселенска и апостолска църква. И изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите
и живот в вечност. Господи, моля Те също така да опазиш ония брати и сестри, които Ти си ги изцерил от неизлечими болести, да не се отклонат нито наляво, нито надясно, но да се държат здраво за Твоето име и да не се поддават на никакви внушения на лукавие. И цери ги, Ти си ги изцерил, ние Ти благодарим, но опази ги, Господи. Слава да бъде ни ми. Амин. Хайде, наведете глава да се помолиме. Господи, ние Те молиме, дай отговор на сестра Галина и Николай. Какво да решат с това, с тяхното бебенце, дали да го вакцинират? Господи, ние не можем да кажем, защото не разбираме от медицина, но ние Те молиме Ти да им говориш директно да не сгрешат. Ако трябва детенцето да бъде вакцинирано, опази го. Никакво усложнение да не се получи след тая вакцина. И никакво негативно влияние на детенцето от вакцина. Ако го вакцинират. Но Те молиме директно да им говориш на тях в сън, в нощови ден, да ги убедиш да постъпат справедливо. Амин. Амин. Само една молитва да добавим сега, да сме. Да. В квартала Крецен има такива млади момчета, няколко. 5-6 момчета. Да. И аз им бях оповестил преди 2-3 години и ни бяха повярвали 3-4 от тях. Ходеха на църква, бяха много повярвали. Обаче се появили тарикат, където продава на футици. Да. И почна да ги привлича, защото има пари, нали? А пък иначе няма пари, не те са цигани повечето. И почнаха с него да работят с него, да продават, да друсат. И закъсаха, и се отклоних. Да. И ако може се помолим, ще се помолим, да. Ще се помолим. Господи, молиме Се за тия момчета, които са повярвали, които са тръгнали в пътя на истината и дявола ги отклонил в пътя на лъжата. Той дава мило и драго, Той дава и пари, и богатства, и слава. Само и само човека да се отклони от истината. Ние Те молим да ги върнеш пред Тебе и да разпръснеш тия антихристи и тия наркотилери, които ги зарибяват тия дечица. Господи, благослови тия младежи. Молим Те, защити ги, Господи. Амин. Брат Христо казва, ако имаш проблеми. Отзад напред, за брат Димитър. Значи чувам това. Да ги има в молитва. Т.е. ти, но не ги представяш, да ги имаш в молитва. Как? Не знам. Води ги тех в молитва. Да ги има в молитва. А? Да ги има в молитва. Да се моли за тях, че... Да се моли той за тях, защото ги познава. Един по един. Именно, именно. Ани от Плевен. Значи, отворена. За кой това? Ани от Плевен. Да, отворена Библията. Библията, да. Библията отворена, а вече така се разлиства, ама като гледам някъде в посредата, там са майка псалмите. Това вече от мен. Но и да Библията отворя. Е, да, тя не може да чете, тя като я слушам, тя пищи по телефона. Но майка и може да ги чете. Това е страшна работа, страшни боли. Катастрофа, удра се. Това да обича в главата и сега страшни боли. Лекарите правят, бият инжекции, правят лекарства, пробват, нищо не помага. Аз мисля, че е демон. Сега за вероучението, брат Петре, да не си помислите, че не е. Чувам глас за вероучението. Малко се молите за управниците. Това чувам, това казвам. Повече за управниците, Бог да ни даде вярващи управници и тогава вероучението е готово. Ние не се молиме да ни дадем и викаме такива са и какво да правиме. Той ги е дал такива. Той ги е дал, защото не се интересува. Те им раздадоха на всички управници Библии и вижда колко ще ги четат. Сестро, аз знам това, че има една грешка, която си въобразява. Нали, нека ме чуе професор Свилен, че той мисли, че като зареди цяла България с Библия, българите се променят. Същата грешка я допуснаха германците. И те казаха,
да направим Библията народна книга. И тогава България, това Германия ще цъпне. Напълниха Германия с Библии, те се възнесоха до небесата, решиха, че са те по-специални германците и така паркотия направиха, че в Европа загинаха 55 милиона, от които 11 милиона германци. Нищо не става, ако имаш само Библия и нямаш вера. Нищо не става. Разберете. Библията си стои, аз съм свидетел, Бог го допуска, нарочно го допусна. Имате ли Библия? Едно дете на 20, момиче на 21 година умира от рак на коремната област. Мета се на леглото. И питам бащата, имате ли Библия? Ето я, имаме Библия тук в нали, библиотеката. Вярвате ли, че Исус е Син Божий? Не. Искате ли да повярвате? Не. Майко, дъщеря ти умира. Искаш ли да повярваш? Не, не искам. Момиченце, сега ще се помолим и за теб и болките ще престанат. Това го говоря пред Бога в Божия храм. Господи, спри болките, за може да поговорим, да може да поговорим с това момиче. И тя изма, ха, болките и чета. Това е демон, който е мъч. Това е истина. И с тази Ани също е демон. Момиченце, за да оздравееш, има само един начин. Да повярваш, че Исус е Син Божий и Той да те изцели. Аз не мога да те изцели. Защото са ти докладвали, че аз съм изцелил павлина. Павлина я изцелил Бог от рак, не Петър Велев. Това е лъжа, Петър Велев не е изцелил. Не може да изцели. Това е рак с разсейки по всички вътрешни органи, рака изчезва. Мога ли аз да го направя? Но Той е Исус, който прекрати сега болките ти, Той може да те изцели. Искаш ли да повярваш в Него, за да те изцели? Не искам. Библията стои там. Не искам. И каква полза от тази Библия, като стои там? Няма да стане така. Разберете ли? Ние си мислим, че като раздадеме Библии на хората и те вече се променят. Не може. Бог ги променя. Бог ги променя. Бог ги променя. Но се надяваме, ще мине време, човек ще застане в някаква ситуация, дето не може да се оправи, Бог ще го накара да отвори Библията, там ще види отговора и нали, може да се покая. Но няма да стане без вероучение. Няма да стане. Няма учебник. Взимате Новия Завет, Матея, почвате на децата и готови ги са учебниците, бе, той е написал. Да, но трябва да се избират учители. В едно училище има вероучение вече. Учителката в част по вероучение казва на децата, че няма Бог. След вероучението заявява, че няма Бог. Сега искам да ви кажа нещо. Имах сън. Пастирите казват, имаме си неделни училища, нямаме нужда от вероучение. Пастирите го казват по всички църкви. Аз имах един сън, когато чух глас, властен от небето. Неделните училища по евангелските църкви ще заразят децата с опасен фарисейски квас. Това чувам това казва. Неделните училища по евангелските църкви ще заразят децата с опасен фарисейски квас. Това чух, това казах. Понеже сестрата говори как да се уредят нещата, затова за вероучението малко се моля за управниците ми се припомня. Първото му тея 2-2. Ние няма да учим Бога какво да прави, а Той ни учи какво ние да правим там. Там, прочете го, ще видиш, там пише така. Да. Молете се за всички човеци, за царе, които са на власт, високопоставени добре. Да, точно. За да поминем тих и спокоен живот в пълно благочестие и сиротост. Има условия, има и обещания. Повече не мога да добавя. Добре. И последно, брате, за запазване и изцеленето. Тези, които си следят, да запазват изцеленето. Да, да, да. Да се пазят от греха. Кратко и ясно. Пазят се от греха и изцеленето обаче. Добре. Брат Антонио, тук е. Сега, брат Петре, за Димитър, да не съм го забравил. Да. За Димитър, виждам, както на пазари има и такива
тежести, нали, грамажите, където да, ти слага в теглилката. Един грамаж, такъв черен, нали, те са черни, такива голям грамаж и го виждам него зад грамажа. В смисъл той седи, грамажа е пред него. Не знам какво означава. Това е за брат Димитър. Нали, писал, щом си го знаеш, благодарим на Бога. Да не удръж, казва един от пророците. Евреите казват, кога ще мине съботата, за да поправим кабаните? Защото в събота е забранено да се краде. И да се лъжи. А понеделник и неделя вече може да се лъжи и да се краде. А в събота обаче не може. Така, за сестра Цветанка. Сега как да го кажа, не знам от Бога ли, не ли, казвам, нали, това, което виждам. Виждам, по земята ходи един рак. И една обувка го настъпи отгоре. И го смачка. И го така просто го настъпи. Това беше. За сестра Цветанка. Не знам какъв е... Добре, добре. Сестра Цветанка е. И се притеснявам да го кажа, защото... А нема да се притеснявам. Това е демон. Излизай напред. Ела тук. Цветанка е ела отпред. Ти ли чуваш бе? Сега ли? Ти ти е ела отпред. Господи, молиме Те да изпълниш Твоето Слово, което Ти казваш. Повярвайте, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Амин. Ти даде власт на църквата. Никаква сила няма да устои срещу молитвите Ви в Божието име. Ти каза, аз вярвам, че това беше Твоя глас от небето, който от сърце приеме мирния договор и го изпълнява, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ и от рака. Ако това е демон на рак, който сега се опитва да се настани в тялото на сестра Цветанка, дух на рак, в името на Отца, Сина и Святия Дух, ти заповядваме да напуснеш ума, сърцето, волята й, да напуснеш духа, душата, тялото й, дома й, магиостически дух, в името на Исус, напусти тялото й. Дух на рак, в името на Моя Небесен Отец, ти заповядвам да умреш и да напуснеш тялото й. И ако има някакво Твое образование, да се разсипи и да бъде унищожено. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Алилуя, слава Тебе, Господи! Смачкан си душе на рака. Бъди унищожен в браните на Исус. Амин! Усети ли? Помазани. Усети ли нещо за става в Тебе? Не. Усетих помазани, вярвай, че всичко е очистено. Добре, Бога. За Емилия, виждам едни черни, като не точно хлебарки, някакви черни боболечки, ама много. Ама Емилия отиде ли сега, тя отиде отзад? Ходат и виждам един крак и те ходат така напред. Ние се молихме за крака ли, нещо за крака ли? За краката, това е друга Емилия, там до вратата. До вратата, да. Да, за тебе, за краката ти. Един крак, едни боболечки, така, ма много, те напред като пътека и върват. Ама от крака ли излиза? Крака го виждам отзад, не виждам дали излиза от него, но той е крака отзад, а те са отпред и... Ходам. Може да идват в мислите ти, не ги пускай. За Ели, като се молихме, един колоездач с такъв бегач, с тънки гуми. Ама се засилива, ама като лети и точно на един завой така. Му се разплати колелото, обаче не видях да е падна. Нали, залете нещо, ама не падна. Не падна? Не, не падна. Бавно ходи, бавно говори, бавно дъвчи, бавно. Нещата се променят. Много хора са така. Айде, сега ще закъсна. За всичко има време. Започни бавно и ще видиш, че ти стига време.
защото ние времето си го сгубим в глупости, ще застанем там да гледаме някаква глупост и казваме, след малко сигурно ще дадат нещо по-интересно, след малко, ама то нищо интересно. Няма край това. И ни крадат време. За вероучение, един зелен лист, брате, е нещо подобно като това, да. Свитото. Но и листа пада така надолу, пада. Лист. И като стигна додолу до земята, в един момент видях, че са три листа за вероучението. И между трите листа имаше нещо, но не го видях точно. Приличаше като нещо... Плод нещо. Не е плод, като не точно диамант. Камък. Като някакъв скъпоценен камък, но не го виждам добре какъв. Трите листа, сигурно трите вероисповедания. Трите вероисповедания може би трябва да се стъпарат записани. Може би трите вероисповедания трябва да се разберат. Католици, православни, протестанти, какво вероучение искат. Защото те не могат да се разберат. Значи имало е среща, четах в интернет. В интернет четах, имало е среща между Синода и Министерство на просветата за въвеждане на вероучение. Тъй като миналата година патриарха прави предложение. Да. Обаче това, което се отчита на срещата е, че просто няма кадри. Излизат от семинарията, а и нямало помагала. Те първо трябвало пък да се работи в тази посока. Има Евангелие. Това е изтъкнали са. Ето, на тази среща. Знаеш колко време го работим? Не знам. Между другото, той е чрез прат пламен. Там, понеже една част от евангелските среди са поканени също да участват в изработването на такива помагала за вероучение. Доколкото разбирам от една страна, от друга страна и те са включени като от инославните един вид, да, също да направят такива предложения. Това върви. Добре, нека да се правят предложения. Има много материали. Ние събрахме и ако успеем да ги изкараме поне тия до отделенията до, не знам до кой клас се пада, до втори клас ли се пада, каквото е било прогимназия всичко, нали? Все едно до сегашния седми клас. Ако можем тия да ги изкараме, дори и старите учебници, които са, те са проверявани и са работили много години. Въпросът е обаче, че има още малко да посъберем от тях. Но няколко така или иначе се работи в тази работа. Да. Който желая, зависи от директора на училище. Точно. Долно Комарци, директора не е вярно. Е жена. Да. Моля ви се, снабдете ни с учебници. Повероучени. Занесохме е у едните и от другите, обаче учителката. Те не са православни. А те са точно православни. Те са вземалихме ги от православната църква. Те са регистрирани от синода. А другите понеже са, може да ги знаете, нали? От едната страница е на български, от другата на английски. Та може децата още от мъжки да могат да учат и английски. Те не са православни. И Рад Патрико вика, виж сега тук какво пише. Одобрено от Светия Синод на Българската православна църква и от Министерството на просвета. Добре, нали? Ето това е. Ама тия учебници са чудесни, нали? Чудесни са едни и други. Така че има ли желание? Има начин. Те имат право директорите да се съгласат. Вероучение е въведено още преди 20 години, може и повече да са. Но не е въведено задължително, а е свободно избиране. Свободно избиране. Има програма, по която да се преподава. Въпросът до 4-ти клас е решаван многократно и е решен в този смисъл. Има и помагала. Но да бъдат избрани правилните учители. Въпросът обаче е, че родителите... Ще дам пример, че родителите, например, постепенно отпадат. И родители, и директори на училища, постепенно, нали, след като е било навсякъде,
Постепенно се услушват, по-малко намаляват децата. Води се духовна война. Учителят, повероучение, божурище, го обвиниха, че е изнасил едно циганче. Грозно циганче го дадаха по телевизия. Той, а той учител по физкултура и освен по физкултура и учител по вероучение. И излезнах пред телевизията и го уволних и той каза, вие вярвате ли, че аз ще изнасила това циганче? Вие погледнете ми, вярвате ли, че аз ще го носи? Всичко това е съчинено от антихристите. Всичко е съчинено. В Самоков, учителката по вероучение. По вероучение е учителка и по музика. И един от учениците, след като излиза от училище, я удара, тука, рита я тук в крака й. Секто, ти ли ще ни учи да вярваме Бога? Същи учени. Се качва на мотора, тръгва, катастрофира и крака му има отрезва от крака. Той е крак, с който е ритнал. Минават една-две години, тя учителка там в Самоков. Влиза един герой там, когато тя излиза от училище, минава през това и я застрелва в двора на училището. Вие разбирате ли какво става? Това е жестока съпротива. Той е сатанист. И този човек, който е разстрелял, сега съм му изкарал един документ, че е психично болен и си ходи спокойно и само. За да не му направят нищо. Аз срещнах майка му. Викам, какво направи синът? Моля ти се, моли се за него, той ще отиде в ада. Как може? А майка му е вярваща. Майка му е вярваща. А него са го хванали да извърши тази мъжка. Поръчка, това е поръчка. Вие разбирате ли, че се води война? Война се води. Нема учители, нема учебници, нема. Не е верно това. Не е верно, всеки месец излизат, ето Цветелина е без работа. Цветелина. Нали, пише стихове, момичето е подготвено. Защо не я назначат? Нема, има учители. Всичко е лъжа. И учебници има. Има ли учебници от преди 9 септември? Ами те ги има в библиотека, в държавната библиотека. Всички учебници по вероучение са там. Няма учебници по вероучение. Кой каза, че не? Не е верно. Лъжа е това. Всичко това е атеистична пропаганда. Това е истина. Това е истина. Така, кажи. Това видение, дето казва, че вижда камък, аз се сетих, имаше една басня в училище за петела и алмаза, че петела като намерила алмаз, блокуднал и казал, бъди лъскав колко щеш, защо си ми не се ядеш. Не можа да разберат. Бавно говори, бавничко. А? Една? Ази, това е басня за петел и алмаз. А, петел, намерил петела и алмаз. И вика, бъди лъскав колко щеш, защо си ми вика, не се ядеш. Не се яде. Това булката от базата е, че който така не разбира от учението, така го презира като петела. Е, разбира се, ама не е само не разбира. Не е от не разбира. Това е демон. Демон, да. Това е духа на лъже пророка и духа на антихриста, вилнеят сега в целия свят. Да. Вилнеят. Да, аз съм питал по другите държави, нали? Дойдох от Кипър. Донесах учебник по вероучение на гръцки, от Гърция учебник, от къде беше сега, от Сърбия ходих, децата дойдоха с учебници. Пазиш ли ги? Пазиш ли ги тия от Гърция? От Гърция ги имам. Да. А от Сърбия дойдоха, беха закъснели децата, моля ми се за една майка им там е болна, и те закъснеха и баба им и майка им, къде ходите ви, защото? Имахме част по вероучение. Научите ли? Ама учиме. И тук нашата е оправя, никъде в Европа няма вероучение. Говорил съм за германците. Питат родителите, какво вероучение искате да изучавате? Евангелско или католическо? Там няма православна църква, има половината германци са католици, половината са евангелисти. Какво евангелие искате да изучавате? Католическо или протестантско? Родителите казват, ние сме протестанти. Сега, не знам дали сте го слушали. Доктор Чирков казва, моята жена е германка. Аз съм православен християнин. Тя е католичка.
Децата ми са протестанти. Ние сме трите религии в нашия дом. Ние живееме в мир. Как вие не може да живеете? Една религия. Да, религията е една. Нема три религии. Религията е връзка с Бога. Ами да завършвам. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всеки един от нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. И с църквата на Господ Исус Христос в град София. Амин. В България. Амин. И в целия свят. От сега и до века. Амин. До нови срещи.